61 глава. Ричард слезе от трона на магиосника в средата на коридора на ветровете като в сън. Стъпките му отекнаха в далечината. Той си бе на мястото, на трона на магиосника. Той бе единственият магиосник войн, единственият, роден из двете страни на магията. Вътрешността на храма на ветровете бе повече от огромна. Беше нещо, което човешки разум едва ли може разбере. В това напълно беззвучно място звуци не съществуваха, ако той не ги породи, ако не пожелая да ги чуе. Сводестият таван, обемащ височините над главата му, можеше да приеме в себе си гнезда на орлиите, едва ли щяха да разберат, че са затворници в сграда. Планинските соколи, ако такива имаше по тези места, можеха да се гмуркат в дълбините на простора, уловен под безкрайните арки, и да се чувстват у дома си. От двете страни тръгваха колони, поддържащи стените, които се сливаха с далечната извивка на тавана. През гигантски прозорци нахлуваше още от призрачната, мъглява светлина. Добре поне, че виждаше страничните стени. Защото иначе коридорът потъваше в мъглявината. Почти всичко без цвета на бледа следобедна мъгла. Подовете, колоните, стените, тавана. Сякаш бяха направени от мъглява светлина. Ричард се чувстваше като муха в безкраен каньон. Въпреки това мястото не бе безгранично, като извън стените. Преди би бил изумен и очарован. Сега не изпита нито едното, нито другото. Просто се вцепени. Тук времето нямаше никакъв смисъл освен онзи, който му придаваше самият той. В безкрайността времето нямаше къде да пусне котва. Ричард можеше да прекара тук цял век или няколко седмици и само той щеше да забележи разликата, при това само ако иска. Животът също не значеше много, субстанция, толкова далечна, колкото другия край на безкрайността. Понятието за живота също се носеше от самия Ричард. И въпреки това храмът на ветровете притежаваше способност за усещания и го приюти в своя издялан от магиосниците каменен скут. Докато вървеше през залата, забеляза, че между всеки две колони има по една сводеста ниша. Във всяка ниша бяха положени магически предмети и неща, предадени на съхранение, изпратени от света на живите за съхранение. Ричард разбираше какво представляват и знаеше как използват. Даваше си сметка колко са опасни и защо определени хора бяха пожелали тези предмети да бъдат заключени тук за вечни времена. Познанието на ветровете вече бе и негово. Благодарение на това познание бе успял да сложи край на чумата. Не разполагаше с книгата, задействала епидемията, но не бе и нужно. Книгата бе открадната от тук, но все още принадлежеше на ветровете. Трябваше само да се пренастроят потоците на силата, извиращи от ветровете, които активираха действието на книгата в света на живите. Всъщност всичко бе толкова просто, че чак изпита срам, задето не се бе сетил да го направи по-рано. Хиляди хора бяха измрели заради неговото невежество. Ако знаеше по-рано онова, което знае сега, щеше просто да хвърли мрежа, изтъкана от двете страни на магията му, и книгата щеше да стане безполезна за Джаганг. Всичките тези мъртви хора, а е било толкова просто. Добре поне, че бе успял да използва лечителските си умения, за да прекрати развитието на болестта у нези, които бяха повелени от заразата непосредствено преди да прекъсне потока на магията. Добре поне, че спря чумата. Само дето това му бе струвало всичко. Каква цена за всичките тези животи? Каква цена му бяха поискали духовете? Наистина, каква цена? Беше му струвало живота на Надин. Изпита дълбока скръб по нея. Би унищожил и Джаганг, и заплахата, идваща от към стария свят, но от тук нямаше да може. Онова там бе светът на живите, а той можеше да влияе само на нещата, отнесени от храма в света на живите и на унищоженията, причинени от тях. Въпреки това успя да докосне ядрото на силата си тук. Никой след него нямаше да може да мине през коридора на предателя. Джаганг нямаше да успее за втори път да постигне същия резултат. Ричард се спря. Извади меча си, меча на Дрефан, вдигна го в дланите си и се втренчи в него, наблюдавайки танца на светлината върху острието. Не беше неговият меч, мечът на истината. Остави желанието му да се надигне от дъното на съществото му, понасяйки със себе си рожденото му право на тази сила. Дарбата му изплува леко като въздишка, а преди с толкова мъки успяваше да предизвика най-незначителните страни на магията си. Силата изплува напред, обзе ръцете му, преля в предмета, който носеше.
Мисълта му насочи отделните елементи, балансирайки всеки до желаната последователност и резултат, докато мечът в ръцете му се превърна в двойник на онзи, който познаваше толкова добре. Държеше в ръце двойника на меча на истината, макар и без обземащото го преди усещане за присъствието на душите, притежавали оръжието преди него. Въпреки това по всичко друго мечът бе същият. Носеше в себе си същата сила, същата магия. Мнозина магиосници бяха загинали в опитите си да създадат меча на истината, докато най-накрая някой е успял. След този успех познанието се е вляло тук, на това място, и нямаше пречка Ричард да го поеме, както и всяко останало познание тук. Стисна дръжката и вдигна острието. Остави силата, магията, яростта на меча да го обземат, да се развилнеят вътре в него, само и само за да чувства нещо. Дори яростта бе нещо. Макар че всъщност не му бе нужен меч за това. Яростта преливаше от съществото му, за да бъде заменена след малко от празнота. Хвърли меча високо във въздуха и го задържа там, обливайки го в потоци от сила. С нова вълна от магия блъсна направения от него самия меч в облак металически прах и с още една мисъл заличи облака. Отново се изправи празен. Празен и сам. Нечие присъствие го накара да се обърне. Беше дух. От време на време се появяваха. Идваха да го навестят да поговорят, да го насърчават да се завърне в своя свят преди да е станало твърде късно, преди да е загубил нишката към света на живите. Тази сянка, този дух, го запрати в неочакван шок. Приличаше на Калан. Меката, сияеща фигура се полюшваше пред него, излъчвайки светлина със същия цвят както всичко останало на това място, само че по-плътно, по-контрастно. Приличаше на Калан. За пръв път от седмици насам сърцето му подскочи. Калан, да не би да си умряла? Вече дух ли си? Не, отвърна духът. Аз съм майката на Калан. Мускулите на Ричард отново се отпуснаха. Обърна се и продължи нататък. Какво искаш? Духът го последва, както правеха понякога и други, заинтригувани от присъствието му, вероятно от чисто любопитство към нова появилия се в техния свят. Донесох ти нещо, каза духът. Ричард се обърна. Какво? Тя държеше в ръцете си роза. Зеленото на стъблото и червеното на листата бяха смайващи в този безцветен свят, вълничка от удоволствие за очите му. Уханието на цветето изпълни дробовете му с благодат. Почти бе забравил удоволствието от подобно нещо. Какво да правя с това? Духът вдигна розата, подканвайки го да я вземе. Той не се страхуваше от духовете, които идваха да го видят и онези, които го мразеха, не можеха да му навредят. Знаеше как да се защитава. Взе розата. Благодаря, пъхна стъблото под колана си. Обърна се и продължи. Духът на майката на Калан го последва. Не искаше да се вглежда в лицето й. Макар да бе само дух и чертите и да не се виждаха добре, все пак приличаше на Калан твърде много. Ричард, може ли да поговорим? Стъпките му отекнаха през празната зала. Що ми искаш? Искам да ти разкажа нещо за дъщеря си, Калан. Ричард спря и се обърна към духа. Защо? Защото тя е част от мен. Тя бе моя плът, както ти си бил плът от плътта на майка си. Калан е връзката ми с света на живите, мястото, където някога живях. Където ти трябва да се върнеш. Ричард тръгна. Аз съм си у дома. Нямам намерение да се завръщам в онзи горчив свят. Ако искаш да отнеса съобщение на дъщеря ти, съжалявам. Не мога. Остави ме. Той вдигна рука да я отпрати, но тя сключи молитвено длани, за да го накара да сдържи силата си. Не искам да носиш съобщение. Калан знае, че я обичам. Искам да поговоря с теб. Защо? Заради онова, което причиних на Калан. Което си и причинила. Какво е то? Внуших и чувство за дълг. Изповедниците нямат любов, Калан. Те имат дълг. Така я учех. За мой срам, така и не й обясних какво имам предвид. Опасявам се, че не й оставих място за живот. Повече от всеки изповедник, когато познавам, Калан искаше да живее живота, да му се наслаждава. Дългът й отнемаше голяма част от това. И поради тази причина тя стана толкова добър защитник на народа си. Тя иска всички да имат своя шанс да изпитат радост, защото ясно разбира, че на нея радостта е отказана. Остава и да взема живота дребните удоволствия, които може да си осигури. Какъв смисъл има? Ти не се ли радваш на живота, Ричард? Той продължи да върви. Това за дълга го разбирам.
И аз съм роден с дълг. Но вече го изпълних. Изпълних всичко, което се искаше от мен. Ти също не си разбрал какво имам предвид под дълг. За правилния човек човекът, роден истински за него, дългът е форма на любов, чрез която всичко е възможно. Дългът не винаги е отказ да получиш нещо, а начин да предадеш същото това нещо и на другите. Дългът не винаги е нещо неприятно, той се изпълнява най-добре с любов. Няма ли да се върнеш при нея, Ричард? Тя има нужда от теб. Сега Калан си има съпруг. За мен няма място в живота й. Има място в сърцето й. Тя каза, че никога няма да ми прости. Ричард, ти никога ли не си изричал нещо, което не си мислил, от отчаяние, да речем? Никога ли не ти се е искало да си върнеш думите назад? Не мога да се върна при нея. Тя е омъжена за друг. Дала е клетва и има. Няма да се върна. Въпреки, че е омъжена за друг, въпреки, че не можеш да бъдеш с нея, въпреки, че сърцето ти се къса при мисълта, че не можеш да я имаш, не я ли обичаш достатъчно, че да искаш да утешиш сърцето й? Да внесеш в душата й покой? Нима всичко в тази твоя любов си ти, нима няма нищо нейно? Ричард изгледа духа с гневен поглед. Тя намира щастие в отсъствието ми. Няма нужда от мен. Тази роза доставя ли ти удоволствие, Ричард? Той продължи да върви. Да, прекрасно е, благодаря. Не би ли размислил да се върнеш в такъв случай? Ричард се извърна към духа на майката на Калан. Благодаря ти за розата. Ето, заповядай още 1000 в знак на благодарност, за да не кажеш после, че съм задължен. Ричард протегна ръка и въздухът пламна от рози. Червените им цветове се носеха и завихряха фален водовъртеж. Съжалявам, че не мога да те накарам да разбереш, Ричард. Виждам, че ти носи единствено болка. Ще те оставя сам. Щом тя изчезна, по пода останаха милиони червени цветчета, сякаш внезапно избликнал басейн от кръв. Ричард се смъкна надолу, чувстваше се твърде зле, за да стои прав. Скоро ще се превърне в един от тях. В дух. И няма да му се налага да стои приклещен в това тясно пространство между световете, разкъсвани от двата. Когато му се приискаше храна, имаше я, когато му се приспиваше, спеше, но не можеше да продължава да живее тук. Това не бе светът на живота. Съвсем скоро ще стане един от тях и ще остави зад гърба си празнотата, която представляваше животът му. Някога Калан успяваше да запълни тази празнота. Някога тя бе всичко за него. Беше и вярвал. Беше си мислил, че сърцето му е на сигурно място под нейните грижи. Оказа се, че си е въобразявал повече, отколкото е било истина. Как е могъл да бъда такъв глупак? Нима всичко е било само илюзия? Главата му се вдигна. Взря се в коридора. Прехвърли мислено предметите, които бе видял. Магическият съд на виденията. Беше там, от другата страна на коридора. Знаеше как да го използва. Изправи се и прекоси коридора, пристъпи между две колони, край изделания от камък съд. Състоеше се от два легена, поставени един над друг. Долният бе на нивото на човешки кръст, горният се изравняваше с главата му, и двата имаха правоъгълна форма. Върху въгленосивия камък бяха гравирани символи, даващи указания и вливаха сила. Долният леген бе пълен до ръба с сребриста течност, подобна на консистенцията на плъзгата, но всъщност, различна, той го знаеше. Вдигна сребърното тазче, положено на нисък рафт в саката му, и го потопи в долния леген. Изпразни го в горния. Продължи, докато горният погълна своята част от магическата течност. Надвеси се над долния леген, за да постави ръцете си на точните символи, разположени широко от двете страни. Прочете магическите думи наведен, с ръце, притиснати върху точните места. Щом ги произнесе, съсредоточи вниманието си върху човека, когато искаше да види. После освободи тънка ивица сила, за да пусне течността от горния леген да прелее през ръба. Тя потече в тънък сребрист слой пред лицето му. Във водопада от магическа течност Ричард видя човека, когато повика в съзнанието си, Калан. Още щом я мерна, сърцето му се сви болезнено. Едва сдържа вика си. Тя беше в бялата си изповедническа рокля. Познатите черти на лицето й го накараха да се сгърчи от купнеж. Беше близо до покоите си, до спалнята си в двореца на изповедниците. Там бе нощ. Ричард усети как сърцето му ще се пръсне в гърдите, щом я видя да спира пред вратата на стаята си. Зад нея се плъзна Дрефан. Постави ръце на раменете и надвеси се над нея и я притисна до себе си, приближавайки устни до ухото й.
Калан, моя съпруго, моя любов, готова ли си да си легнем? Имах тежък ден. С нетърпение очаквам една нощ, изпълнена с дивата ти страст. Ричард пусна съда. Вдигна юмруци и отстъпи назад. Магическият предмет се раздроби на части, тежки каменни парчета се смесиха с пламъци и дим. Коридорът се изпълни с прах и отломки, които постепенно се стопиха в далечината. Във въздуха се вдигнаха по-големи парчета и затанцуваха в яростен вихър, докато накрая загубиха мощта си и се стовариха върху земята, разбивайки се на парчета. По пода се разсипаха капки от магическата течност. Във всяка от тях блещукаше образът на Калан. Ричард се обърна рязко и тръгна. По пода танцуваха пламъци, поглъщайки капките течност. Въпреки това лицето й продължаваше да е пред очите му. Сви ръце в юмруци. Всяка капка, всяко късче мъгла прекопаваше празнината зад гърба му. В средата на коридора, замаян, се строполи на пода, загледан в нищото. През ветровете се понесе зловещ смях. Ричард знаеше кой е източникът му. Баща му се бе върнал, за да присъства на мъчението му. Какво има, сине? Подигравателно изсъска мрачния трал. Нима не си доволен от избора ми на жених за любимата ти. Моят собствен син, моята плът и кръв, Дрефан, сължени за майката и изповедник. Според мен изборът е чудесен. Момчето е добро. А и тя явно е доволна. Но да, ти вече го знаеш, нали? Трябва да бъдеш доволен, че тя е доволна. Наистина много доволна. Отвратителният смях на мрачния рал закънтя между каменните стени. Ричард не си направи труда да прогони изкрящата форма, надвиснала над него. Какво значение имаше? Звезда, звезда, звезда. Е, какво ще кажеш, съпруго моя? Ще прекараме ли една нощ в дива страст? Каквато демонстрира на брат ми, мислейки го за мен? Калан събра всичките си сили и наръга Дрефан с лакът в корема. Свари го неподготвен. Не бе очаквал това. Прави се от болка, неспособен да си поеме дъх. Казах ти, Дрефан, че ако ме докоснеш, ще ти прережа гърлото. Преди да е успял да се съвземе и да се изхили на гнева или пък да я заплаши, тя се плъзна в стаята си, тресна вратата и пусна резето. Стоеше трепереща в полумрака. Почувства нещо. За миг и се стори, че е Ричард. Едва не извика името му, едва не изкрещя, че го обича. Притисна корема си в болка. Кога най-сетне ще престане да мисли за него? Той няма да се върне. Никога. Прекоси дневната подебелия килим и влезе в спалнята. Скочи в защитна позиция, щом пред нея се плъзна тъмна сянка. Съжалявам, прошепна Бердин, не исках да те плаша. Калан въздъхна с облегчение и се изправи. Бердин, обви с ръце жената. О, Бердин, толкова се радвам да те видя. Как си? Бердин я прегърна, опитвайки се да утоли отчаяната си нужда от топлина. Минаха седмици, но ми се струва, че Райна е умряла едва вчера. Толкова съм ядосана, задето ме изостави. А когато и се ядосам, започвам да плача, защото толкова ми липсва. Още само няколко дни да се бе държала, и сега щеше да е жива. Само още няколко дни. Знам, знам, прошепна Калан. Дръпна се, но не повиши глас. Какво правиш тук? Мислех, че си отишла в кулата да смениш кара. Да, но първо исках да дойда при теб да поговорим. Искаш да кажеш, че плъзгата е останала без охрана? Морещицата кимна. Бердин, не можеш да я оставяш сама. Никога няма да узнаем, ако някой се вмъкне в Елдиндрил, някой, притежаващ опасна магия. Нали това? Бердин я прекъсна. Знам. Но това, което искам да ти кажа, също е важно. Пък и какво значение има всъщност? Двете с кара загубихме силата си. Ако някой се промъкне с плъзгата, няма да можем да го спрем с магия. Трябва да говоря с теб, майко изповедник. А през деня няма как да стане, защото Дрефан винаги изниква от някъде. Не допускай да те хване, че го наричаш другояче, освен господар Рал, защото веднага ще те. Той не е господарят Рал. Не е, майко изповедник. Знам, но е единственият господар Рал, който имаме. Бердин се вгледа в очите й. Двете с кара си говорихме. Решихме да го убием. Трябва да ни помогнеш. Не можем да го направим, Калан стисна Бердин за ръката. Не можем. Разбира се, че можем. Ще се скрием на балкона, ти ще го съблечеш, за да не разполага с онези свои ножове, и докато му отвличаш вниманието, ще влетим в стаята и всичко ще свърши. Бердин, не можем.
Е, добре, ако този план не ти харесва, ще измислим друг. Работата е там, че трябва да го убием. Не, работата е там, че не можем. Бердиня изгледа свъсено. Нима искаш да си съпруга на тази свиня. Рано или късно, ще реши да се възползва от съпружеските си права. Бердин, чуй ме. Дори да го направи, ще трябва да го понеса. Готова съм да приема дори изнасилване, щом като това означава, че ще бъдат спасени животи. Не можем да убием Дрефан. Той е единственият ни господар Рал. Докато измислим какво да правим, той е единственото, което скрепява армията. Точно в момента са малко объркани от агресивното му поведение. Дахаранците са свикнали да се подчиняват на своя господар Рал. Дрефан се прави на такъв и за момента войниците се питат дали са убедени, че не е. Но той наистина не е, настоя Бердин. Но за момента това е единственото, което държи нещата под контрол. Ако армията се разпадне, императорският орден ще нахлуе в средната земя. Поне за това Дрефан е прав. Но ти си майката изповедник. Генерал Кърсън ти е верен. Дори и без връзката той се навърта наоколо заради теб. Както и повечето офицери. Заради теб, не заради Дрефан. Може би ще се получи. А може би не. Може да не харесвам Дрефан, но не е заслужил да бъде убит. Колкото и да не ми харесва поведението му, си давам сметка, че той прави всичко възможно, за да удържи нещата. С негова и с моя помощ, може би ще успеем да запазим целостта на армията. Бердин кивна глава. Няма да продължи дълго и ти го знаеш. Калан обърса лицето си с длан. Бердин, Дрефан е мой съпруг. Дала съм му клетва. Клетва? А? Тогава защо не си го пуснала още в леглото си? Калан понечи да каже нещо, но не намери думи. Заради господаря Рал, нали? Все още се надяваш да се върне, нали? Искаш да се върне. Калан притисна пръсти в устните си. Извърна глава. Ако Ричард щеше да се връща, да го е направил досега. Може би е заради чумата. Може би не е довършил работата по унищожаването на магията. Може би когато свърши всичко, ще си дойде. Калан се обгърна с ръце. Знаеше, че няма да стане. Майко изповедник, искаш той да се върне, нали? Омъжена съм за Дрефан. Имам съпруг. Не те питам това. Искаш той да се върне. Не може да не го искаш. Калан поклати глава. Каза, че винаги ще ме обича. Каза, че сърцето му винаги ще бъде мое. Обеща, Калан преглътна парещата болка. А си отиде. Може и да съм. Го наранила, но ако наистина ме е обичал, не би ми причинил това. Щеше да ми даде възможност. Но все още искаш да се върне. Не. Не искам никога повече да преживявам тази болка. Не искам да излагам сърцето си на подобна агония. Изобщо не биваше да си позволявам да се влюбя в него. Калан пак поклати глава. Не искам да се върне. Не ти вярвам. Просто си развълнувана, както бе при мен, когато почина Райна. Но ако тя се върне, ще й простя, дето е умряла, и ще я приема в прегръдките си. Не, Ричард. Не бих отворила сърцето си за него втори път. Независимо какво съм направила, няма право да постъпва с мен по такъв начин. Просто си тръгна, и то след като ме бе засипвал с обещания да ме обича винаги, независимо от всичко. Предаде ме. Никога не съм предполагала, че може да ми причини такава болка. Мислех, че сърцето ми е на сигурно място при него. Независимо от обстоятелствата. Явно съм се лъгала. Бердин я извърна към себе си и я сграбчи за раменете. Майко изповедник, не го мислиш. Наистина не го мислиш. Доверието се изгражда взаимно. Ако наистина го обичаш, трябва да му имаш доверие. Независимо от всичко. Също както очакваш от него винаги да ти вярва. По бузите на Калан потекоха сълзи. Не мога, Бердин. Толкова боли. Не искам да преживявам всичко отново. Всъщност, така или иначе е все едно. Минаха седмици. Чумата отдавна я няма. Ричард никога няма да се върне. Виж, не знам какво точно се е случило там в планината, но просто си задай един въпрос. Ако нещата бяха обратно, ако ти бе на неговото място, как щеше да се чувстваш? Мислиш ли, че не го правя непрекъснато? Знам как бих се чувствала. Щях да се чувствам предадена. Никога нямаше да простя на себе си, ако бях на негово място. Щях да се мразя, както съм убедена, че ме мрази той. Не, поклати глава Бердин, не е вярно. Той не те мрази. Господарят Рал може да е объркан или наранен, но никога не може да те мрази. Напротив,
Мрази ме заради онова, което направих. Това е другата причина, поради която не бих могла да го приема обратно. Нараних го прекалено много. Как бих могла да го погледна в очите? Не бих могла. Не бих могла да поискам доверието му. Бердин я прегърна през врата и я придърпа към рамото си. Не затваряй сърцето си, Калан. Моля те, не го прави. Ти си сестра, Пуагиел. Като твоя сестра те моля да не го правиш. Все едно, прошепна Калан. Така или иначе не мога да бъда с него, независимо какво си мисля и на какво се надявам. Трябва да го забравя. Духовете ме принудиха да се омъжа за Дрефан. Заклех му се, както и на духовете, че това ще е цената за спасението на живота на хората. Трябва да удържа клетвата си. Ричард трябва да се съобразява с нея. 62 глава. Събуди го. Заповяда гласът в главата й. Вирна изкрещя. Сякаш цялото й тяло бе осеяно с оси, които я жилеха едновременно. Бясно започна да размахва ръце и крака, да се опитва да ги махне от раменете си, от лицето си. Крещеше от ужас и удреше, удреше. Събуди го. Чу отново гласа в главата си. Гласът на негово сиятелство. Взе кърпата от кофата. Извърна главата на Уорън. Беше проснат по лице на масата, в безсъзнание. Обърса с влажната кърпа бузите му, челото му. С треперещи пръсти приглади косата му. Не бе в безсъзнание от дълго време, така че нямаше да е толкова трудно да го вдигне. Уорън, Уорън, моля те, събуди се. Уорън. Той простена неясно. Тя притисна влажната кърпа до устните му. Погали го по гърба с другата си ръка и го целуна по бузата. Сърцето й се късаше да присъства на нечовешките му болки, причинявани не само от пътешественика по сънищата, но и от дарбата. Притисна пръст в тила му и остави топлия поток на своя хан да се влее в него, с надеждата, че това ще му вдъхне сила, че ще го накара да се съвземе. Уорън, изкрещя, моля те, събуди се. Моля те, заради мен, събуди се или негово сиятелство ще се ядоса. Моля те, Уорън. По лицето й потекоха сълзи. Все едно. Искаше само да го събуди, защото иначе негово сиятелство щеше да накара и двама им да страдат. До сега не бе имала възможност да разбере, че съпротивата може да причини толкова болка. Никога не би повярвала, че толкова лесно ще се откаже от всичко, в което бе вярвала. Не можеше да защити хората, които обича, като се самоубие. Бе опитвала. О, колко яростно бе опитвала. Той не й позволяваше. Искаше ги живи, за да му служат. Искаше да се възползва от талантите им. Вече бе убедена, че е истина. Ричард бе мъртъв. Връзката с него е скъсана и те са беззащитни срещу пътешественика по сънищата. Той можеше да влиза в съзнанията им, когато си пожелае. С ужасяваща лекота Джаганкя бе подчинил на волята си. Струваше и се, че вече не може да контролира дори елементарни свои действия. Ако Джаганг пожелаеше, ръката й се вдигаше и тя не можеше да направи нищо друго, освен да гледа. Безвръзката беше безсилна. Уорън простена отново. Най-сетне се помръдна сам. Само Вирна можеше да го върне в съзнание, щом паднеше, повелен от дарбата. Това бе единствената причина Джаганг да не я изпрати в палатките. Единствено връзката на сърцата им въздействаше на Уорън. Знаеше, че сигурно е болезнено за него да се събужда, след като дарбата му го е пратила в безсъзнание, това бе защитна реакция, за да бъде подпомогната възможността му за понасяне на болката, докато получи помощ. Но нямаше друг избор. Използваше любовта си, за да го събуди, и по този начин го приближаваше до смъртта. Но Джаганг не го беше еня, стига Уорън да му се подчинява. Съжалявам, промърмори той. Не. Не можах. Знам, успокои го Вирна. Знам. А сега се събуди, Уорън. Негово сиятелство иска да продължаваме да работим. Трябва да продължаваме да работим. Не. Не мога, Вирна. Главата ми. Моля те, Уорън, тя не можа да сдържи сълзите си. Болката от хилядите жила на оси, впиващи се в нея едновременно, я побъркваше. Тя непрекъснато трепереше. Уорън, знаеш какво ще ни причини той. Моля те, Уорън, трябва да се заемеш пак с книгите. Ще ти ги подавам. Само ми кажи кои ти трябват. Веднага ще ти ги дам. Той кимна и се изправи. Започваше да се съвзема. Вирна плъзна лампата към него и усили фитила. Приближи към него книгата, която бе чел, преди да припадне, и му посочи страницата. До тук, Уорън. До тук стигна. Негово сиятелство иска да разбере какво означава.
Уорън притисна си умруци слепо очията си. Не знам. Моля ви, ваше сиятелство, не знам. Не да предизвиквам виденията на пророчествата по своя воля. Още не съм станал завършен пророк. Едва сега започвам. Уорън изкрещя, гърчейки се на стола си. Ще опитам. Ще опитам. Моля ви, нека опитам. Агонията отпусна острите си ногти и той се поизправи, задъхан. Надвеси се над книгата, облизвайки устни. С треперещи пръсти проследи редицата от думи, линията на пророчеството. Покровителството над миналото, мърмореше си той под носа, покровителството над миналото предизвиква същата немилост, изкривена към нова употреба, за нов господар. Скъпи създателю, не знам какво означава. Моля те, поясни ми видението. Звезда, звезда, звезда. Каретата спря и Клариса надзърна в тъмнината. Въздухът бе замъглен от облак прах, сякаш някакъв призрачен ескорт. Току пред погледа изникна каменна крепост. Беше тъмно и тя не можеше да различи ясно постройката, но от това, което видя, сърцето й заби лудо. Зачака, кършейки пръсти, докато един войник й отвори вратата. Клариса, прошепна той, пристигнахме. Тя пое ръката му и пристъпи в мастилено черната нощ. Благодаря, нож. Другият от приятелите войници на Натан, на име Болезден, чакаше на капрата, придържайки юздите. А сега побързай. Натан каза, че не иска да се бавиш вътре повече от няколко минути. Ако нещо се случи, няма да можем да се бием кой знае колко, за да те измъкнем. Тя го знаеше. Бяха минали по край толкова много палатки, че святи се зави. Ордите, помели Ренуолт, бяха нищо в сравнение с броя на войниците тук. Клариса вдигна качулката си. Не се притеснявайте. Няма да се бавя. Натан ми каза какво да правя. Тя се загърна плътно в наметалото си. Беше му обещала. Той бе направил толкова много за нея. Беше и спасил живота. Ще го направи за него. Ще го направи, за да не измрат още хора. Колкото и да бе ужасена, бе готова на всичко за Натан. В целия свят не съществуваше по-добър човек. Нито по-мил, съчувстващ и смел. Уолш тръгна с нея към металната падаща врата, зад която се намираше входът, скрит под ламаринения покрив. Там, край една факла, стояха двама от онези грубияни, наметнати с пелерини, стиснали страховити оръжия в ръце. Клариса остана с вдигната качулка, загърната плътно в наметалото си. Наведе глава, за да не могат стражите да видят лицето и в сянката. Остави Уолш да говори, както и бе наредено. Той я посочи с ръка. Пратеникът на господар Ерал, довереник на негово сиятелство, каза той с недоволен глас, сякаш ядосан, че именно не му се е паднала тази задача. Брадатият страж избоботи. И на мен така ми казаха, той вдигна ръка към вратата. Влизайте. Някой би трябвало да ви чака. Уолш намести оръжията си на колана. Добре. Трябва да я върна обратно тази нощ. Можеш ли да повярваш? Не ни дава да изчакаме поне до сутринта. Той е господар Рал е пълен с изисквания. Стражът изсумтя, сякаш изразявайки разбирането си за неудобствата на нощното дежурство. О! Добави Уолш, сякаш току-що се бе сетил. Господарът Рал се интересуваше дали пратеникът му би могъл да предаде почитанията му на негово сиятелство. Стражът свира мене. Съжалявам, приятел, Джаганг замина на някъде тази сутрин. Почти всички тръгнаха с него. Остави само шепа хора да движат нещата тук. Сърцето на Клариса угасна в разочарование. Натан се бе надявал Джаганг да е тук, но бе казал, че макар и да се надява, си мисли, че Джаганг би проявил повече разум. Императорът не бе човек, готов да захвърли живота си в незнайните способности на могъщ магьосник като Натан. Уолш стисна Клариса за ръката и я блъсна напред, като в същото време приятелски перна стража по рамото. Мерси. Аха. Карайте направо по коридора. Една от жените ви чака в дъното. Последния път, когато я видях, тъпчеше около втората поставка с факли. Уолш и Болезден бяха войници на императорския орден и нямаха проблеми с стражите по пътя. Клариса с ужас си помисли какво би се случило с нея, когато спираха каретата и да проверяват с каква мисия пътува. Уолш и Болезден без проблеми я прекарваха и през всички проверовъчни пунктове. Клариса ясно си спомняше какво се бе случило с онези жени в Ренуолт. Още сънуваше кошмари от онова, което бе видяла да правят на Манда Перлин, когато ордите на ордена нападнаха Ренуолт. И как пред очите й бяха убили съпруга на жената, Рупърт.
Стъпките им отекнаха в каменния коридор. Беше тъмно, влажно и потискащо. Клариса забеляза, че няма други удобства освен няколко дървени пейки. Това бе място за войници, а не за жени и деца. Както им каза стражът, жената ги чакаше при втората поставка с факли. «Моля», каза тя, «кои сте вие?» Клариса спря, на светлината на факлите видя, че лицето на жената е лошо наранено. Беше обсипано с ужасни рани и подутини. Половината от долната й устна бе невъзможно подпухнала. Дори Уолш трепна, щом успя да я огледа по-добре. «Тук съм, за да се срещна с сестра Амелия. Изпращаме довереникът на негово сиятелство». Жената си отдъхна. «Добре. Аз съм сестра Амелия. Носил книгата. Надявам се никога повече да не я видя. Довереникът на негово сиятелство ми заръча още да предам почитанията му на една негова позната, сестра Вирна. Тя тук ли е? Ами не знам дали мога. Ако не ми бъде разрешено да я видя, негово сиятелство ще бъде крайно недоволен, когато довереникът му се оплаче, че молбата му е била грубо отхвърлена от негова рубиня. Бидейки сама рубиня на негово сиятелство, мога да ви уверя, че не бих рискувала да поема вината върху себе си». Клариса се почувства глупаво, изричайки тези думи, но както и бе казал Натан, те явно сториха чудо. Очите на сестра Амелия се втренчиха в златната халка на устната й. Колебанието и в миг се стопи. «Разбира се. Моля, последвайте ме. Всъщност, така или иначе книгата се пази именно там». С Уолш от едната си страна и ръката му на дръжката на меча, Клариса последва сестра Амелия навътре в мрачната крепост. Тръгнаха по дълъг коридор, после завиха. Клариса си отваряше очите на четири, докато вървяха, за да може, ако се наложи да изчезват бързо, да не сбърка пътя и да бъдат заловени. Сестра Амелия се спря пред една врата, стрелна Клариса с светкавично бърз поглед, натисна дръжката и ги въведе в стаята. Вътре имаше мъж и жена. Той седеше пред най-обикновена дървена маса и четеше книга. Тя надничаше през рамото му. Жената вдигна глава. Беше малко по-възрастна от Клариса, красива, с къдрава кестенява коса. На Клариса и се стори, че е жена с положение, съсипана от настоящото си унизително състояние. Изглежда, изпитваше нечовешка болка. Дали физическа или емоционална, това Клариса не можеше да прецени. Сестра Амелия протегна ръка. Това е Вирна. Вирна се изправи. На устната й имаше златна халка, също както на сестра Амелия и на Клариса. Мъжът, чиято руса коса бе в пълен безпорядък, не вдигна глава. Явно книгата го бе погълнала изцяло и с френетична мощ. «Радвам се да се запознаем», каза Клариса. Вирна отново сведе поглед през рамото на мъжа към книгата. Клариса свали качулката си и се обърна към сестра Амелия. «Книгата». Сестра Амелия се поклони. «Разбира се. Тук е. Завтече се да изпълни задачата си. Стаята не бе голяма. Една от каменните стени бе покрита с грубо скована библиотека, пълна с книги. Бяха не повече от стотина. Натан се бе надявал, че ще са много повече. Вероятно, както бе очаквал, Джаганг едва ли държи на едно място всичките си ценни притежания. Сестра Амелия издърпа едно томче от етажерката и го сложи на масата. Явно самото докосване до него я изпълваше с неприятни чувства. Това е. Корицата бе съвсем както я бе описал Натан, странно черно, което сякаш поглъщаше цялата светлина от стаята. Клариса я отвори. «Какво правите?» Изкрещя внезапно сестра Амелия и се приближи. Клариса вдигна поглед. «Инструктирана съм да проверя, че това наистина е исканата книга. Моля, оставете на мен». Сестра Амелия отстъпи, сключвайки ръце пред себе си. «Разбира се. Но можете да ми вярвате, това е книгата. Онази, за която се съгласи негово сиятелство». Клариса внимателно отгърна първата страница, докато сестра Амелия нервно облизваше устните си. Вирна наблюдаваше с крайчеца на окото си. Клариса посегна вътре в на металото си и извади малка кожена кесийка, пълна с прашец, която й бе дал Натан. Разпръсна го над отворената страница. Започнаха да се появяват думи. Поверена на ветровете от магиосни крикер. Това бе книгата, за която я изпращаше Натан. Той не знаеше името на магиосника, но и каза, че трябва да пише поверена на ветровете и после името. Затвори корицата. Сестра Амелия, бихте ли ни оставили за миг? Жената се поклони и бързо излезе от стаята. Вирна я изгледа намръщено. Какво става тук?
Бих ли могла да видя пръстена ви? Пръстена ми. Вирна въздъхна и изпружи ръка напред, показвайки пръстена, който носеше на средния си пръст. Беше със същия звездообразен символ, какъвто и бе описал Натан. Защо искате да видите? Вирна за пръв път забеляза стража на Клариса. Ококори очи. Разтърси Лоран за рамото. Лош. Лоран вдигна глава. Лош се усмихна. Как сте, прелате, Лоран? Не много добре. Клариса се приближи. Мъжът, Лоран, изглеждаше смутен. Изпращаме господаря Трал, за да взема книгата. Клариса изгледа Вирна и Лош многозначително. Свързана съм с господаря Рал. Ричард е мъртъв, монотонно изрече Вирна. Знам, но съм изпратена от господаря Рал. Натан Рал, владетеля на Дъхара. Заръча ми да ви предам почитанията му. Вирна зяпна. Столът на Лоран изскърца върху пода, щом той скочи на крака. Разбрахте ли? Внимателно попита Клариса. Ако да, то по-добре побързайте. Но Натан, не можем. Е, побърза да я прекъсне Клариса, трябва да се връщам колкото се може по-скоро при господаря Рал. Той ме очаква. Имам карета и трябва да поемам незабавно. Вирна вдигна поглед към Лош. Той кимна. Вирна падна на колене. Сграбчи виолетовата роба на Лоран и го дръпна до себе си. Направи го, Лоран. Тя сключи молитвено ръце и сведе глава. Думите се изляха от устата й. Господарят Рал ни ръководи. Господарят Рал ни учи. Господарят Рал е нашата защита. В твоята светлина ние процъфтяваме. Твоята милост ни закриля. Твоята мъдрост е нашето смирение. Живеем, за да ти служим. Животът ни ти принадлежи. Лоран също ги повтори, почти едновременно с нея. За миг Вирна остана като вкаменена, ръцете й останаха сключени в молитва. Изведнъж нададе вик на радост. Започна да се смее неудържимо, сякаш полудяла. Слава на Създателя! Отвърна на молитвите ми. Свободна съм. Няма го. Усещам, че напусна съзнанието ми. Клариса въздъхна облегчено. Натаня бе предупредил, че ако Вирна не направи необходимото, ще умре. Вирна и Лоран се прегърнаха, плачейки от радост. Клариса ги хвана и ги вдигна на крака. Трябва да изчезваме от тук, но господарят Рал иска да свърша още нещо. Трябва да потърся някои книги. Книги ли? Кои книги? Попита Лоран. Двойникът на планината, седмата задача на Селерон, книгата на инверсиите и двойничеството и 12 неизречени думи. Лоран се обърна към книгата, която четеше. 12-те думи е тази тук. Виждал съм и някой от другите. Клариса се приближи до етажерката. Помогни ми. Натан иска да знае дали са тук. Много е важно. Започнаха да оглеждат заглавията по гръбчетата, наложи се да издърпат няколко немаркирани от местата им. Откриха всички освен книгата на инверсиите и двойничеството. Клариса избърса праха от ръцете си. Това ще му свърши работа. Натан каза, че не се надява да намери всичките тук. Щом липсва само една, значи сполучихме повече, отколкото бихме могли да се надяваме. Защо само всичките тези книги? Попита Лоран. Не иска да останат у Джаганг. Казва, че са опасни, ако попаднат в ръцете на императора. Всички книги могат да бъдат опасни, възрази Вирна. Остави на мен да се тревожа за това, каза Клариса и пъхна книгата, отворена на масата, на празното и място на етажерката. Натан просто искаше да знае кои са тук. Сега можем да тръгваме. Вирна я стисна за рукава. Имаме две приятелки тук. Трябва да ги вземем с нас. Каза, че имаш карета. Ще се поберем всички. Кои са? Попита Лош. Джанет и Амелия. Лош изсумтя, щом Клариса хвърли бърз поглед към вратата. Но Натан каза. Виж, ако се закълнат пред. Пред господаря Рал, те също ще могат да избягат, Вирна докосна халката на устната на Клариса. Нямаш представа какво правят с жените тук. Видя ли лицето на Амелия? Знам какво правят, прошепна Клариса, спомняйки си сцените в Ренуолт. Ще се закълнат ли? Разбира се. Ти не би ли го направила, ако знаеше, че това ще ти помогне да избягаш от тук? В такъв случай побързайте, каза Лош. В каретата има място, но трябва да бързаме. Вирна кимна и се измъкна през вратата. Докато я чакаха да доведе другите две сестри, Клариса откачи изящната златна веришка с медальон от врата си.
Лора не наблюдаваше намръщено как изважда една книга от най-долната етажерка и я поставя на масата. Сложи медальона на празното място на етажерката. Внимателно отвори капачето му. С пръст лекичко го избута до дъното, докато опре в стената. Направи знак на Лоран. Той й подаде книгата. Клариса я пъхна обратно на мястото й. «Какво правиш?» попита той. «Каквото ми заръча Натан». Вирна се втурна в стаята, влачайки след себе си двете сияещи жени. Една от тях бе сестрата с насиненото лице, Амелия. Те се заклеха, задъхано промълви Вирна. «Вече са свързани с господаря Рал. Да се махаме». «Време е», каза Лош. Той се усмихна на Вирна. За Клариса стана ясно, че се познават. Лош хвана Клариса за ръката и двамата поведоха останалите към изхода на крепостта. Тъмният, прогизнал камък вонеше на разложено. По пътя си срещнаха едва няколко стражи, повечето бяха заминали с Джаганг, който се бе отправил към палатките си. Натани бе казвал, че Джаганг пътува винаги с голям контингент придружители и с огромни шатри, снабдени с всички удобства на един дворец. В крепостта бяха останали само шепа войници и офицери и няколко от жените, които служеха като роби на Джаганг и армията му. Щом свиха зад един ъгъл, едва не се сблъскаха с една от рубините. В ръцете й димяха две купи с нещо, което миришеше на агнешка гозба. Беше облечена като другите жени, които Клариса бе видяла, като всички, с изключение на Вирна. Тези техни дрехи, с каквито бяха облечени и Джанет, и Амелия, Клариса не би нарекла точно дрехи. Със същия успех биха могли да се разхождат и голи, тъй като прозрачните материи не скриваха нищо от телата им. Щом жената вдигна очи и ги видя да приближават насреща й, и особено Лош, моментално отстъпи в страни. Клариса се закова на място, втренчена в жената, чийто поглед не се вдигаше от пода. «Манда!» прошепна тя. «Манда Перлин, ти ли си?» Манда вдигна глава. «Да, господарке!» «Манда, аз съм, Клариса!» «От Ренуолт, аз съм Клариса!» Младата жена я огледа от глава до пети. Втренчи се в скъпите й дрехи, в бижутата й, в косата й, цялата на масури. Погледите им се срещнаха и очите на Манда се ококориха. «Клариса, наистина ли си ти?» «Да». «Не можах да те позная. Изглеждаш толкова различно. Толкова си». Искрицата угасна в погледа й. «Значи и теб са те заловили, нали? Щом имаш халка?» «Не, не са». Очите на Манда се изпълниха с сълзи. «О, това е чудесно! Толкова се радвам, че не са те затворили тук. Беше». Клариса прегърна младата жена. Манда не бе изрекла към Клариса толкова много думи през всичките години, откакто двете се познаваха. Пък и всичко, което и бе казвала досега, бе доста по-различно. Клариса винаги бе мразила Манда заради жестоките и думи, унищожителните и усмивки и пренебрежителните погледи. Сега изпитваше състрадание. «Манда, трябва да тръгваме. Искаш ли да дойдеш с нас?» Вирна я сграбчи за ръката. «Не можем да го направим». Клариса я изгледа страшно. «Дойдох да ви освободя. Позволих ти да вземеш приятелките си. А сега искам да освободя и една от своите». Вирна въздъхна и пусна Клариса. «Разбира се. Приятелка». Манда простена, а лицето й се изкриви в невъзможна мъка. «Да», отвърна Клариса. «Мога да те измъкна от тук. Би ли го направила за мен? След всичко онова, което...» Манда се разрида и се хвърли в прегръдките й. «О, да, Клариса, моля те! О, Клариса, моля те, измъкни ме от тук!» Клариса я стисна за китките и я отведе в страни. «Тогава слушай внимателно. Имаш само един шанс. Моят господар притежава магия, която ни защитава от пътешественика по сънищата. Трябва да му се закълнем. Трябва да му бъдеш вярна». Манда се свлече на колене и се вкопчи в роклята на Клариса. «Да, кълна се». «Тогава повтори думите, които ще ти кажа, като трябва да ги почувстваш със сърцето си». Клариса й каза отдаването, като спираше, за да може Манда да повтаря след нея. Щом свършиха, Вирна и Клариса помогнаха на ридаещата жена да се изправи. Клариса бе толкова унижавана от Манда, толкова се бе бояла от обидите й. Колко ли пъти бе пресичала улицата с наведена глава, опитвайки се да избегне вниманието й. «А сега да побързаме», каза Лош. «Натан ни заръча да изчезваме колкото се може по-бързо». На входа трябваше да обясни на стражите, че довереникът на негово сиятелство е пожелал няколко жени.
Войникът огледа нагло полуголите рубини и се усмихна разбиращо. После удари Уолш зад врата. Всички се натовариха в каретата, а Уолш скочи на капрата до болезден. Щом каретата потегли, Клариса бутна Манда и Джанет на пода, за да може да повдигне кожената седалка. Извади дълго на метало. Имаше само едно в повече. Бяха очаквали да освободят само Лоран и Вирна. Тъй като Вирна си имаше свое, Клариса даде резервното на Манда, а за Джанет и Амелия извади одеяла. И трите жени бяха изключително благодарни най-сетне да могат да скрият телата си. Клариса седеше в единия край на седалката, стискайки в ръце странната черна книга, за която я бе изпратил Натан. В другия и край седеше Амелия, а Манда бе посредата, притискайки се към Клариса. Манда не можеше да престане да ридае на рамото на освободителката си, сипейки благодарности. Клариса я прегърна и каза, че вече е изразила благодарността си достатъчно пъти. Почувства се добре да може да гледа красивата Манда Перлин право в очите, а не с страх. И всичко това заради Натан. Колко много бе променил той живота й. Бе променил всичко. Наложи се да спират на три пъти заради постове, които проверяваха каретата. Веднъж ги накараха дори да излязат и да се подредят в редица. Одеялата и на металото на Джанет, Амелия и Манда останаха вътре, за да могат трите жени да бъдат подобаващо огледани. Уолш обясни, използвайки доста вулгарни изрази, какво ще стане с тези рубини и че ги води за удоволствие на довереника на негово сиятелство. Войниците останаха доволни от обясненията и ги пуснаха да продължат пътя си. Преди пристанището свиха на север и се насочиха по пътя край брега. Клариса въздъхна с облегчение, след като и последните огньове и палатки останаха зад гърба им. Не много след като прехвърлиха един хълм, на около час езда, откакто бяха оставили назад и последните войници, небето се озари от светкавица. Клариса дочу оживените възгласи на двамата войници на капрата. Уолш надзърна през прозореца, заставайки почти надолу с главата. Чудесна работа свърши, Клариса. Успя. Клариса му се усмихна. Той се вдигна на мястото си и двамата с болезнен започнаха да си наникат весело в нощта. След малко ги застигна страхотен гръм, който накара Манда да подскочи на мястото си от ужас. Вирна, която седеше в средата на отсрещната пейка, запали пламъче в отворената си длан и се надвеси към Клариса. Работа ли? Какво направи всъщност? Клариса потупа мастилено черната книга в скута си. Натан ме изпрати за тази книга и каза всички, които остават в крепостта, да бъдат унищожени. Каза, че са опасни, особено при положение, че вие, и по-специално Лоран, ще му разшифровате смисъла им. Натан не искаше Джаганг да има възможност да използва информацията. Ясно, каза Вирна. Цяло щастие е за нас, че се съгласихме да се закълнем във вярност на господар Рал и да тръгнем с теб. Клариса кимна. Двамата с Натан трябваше да ви дадем шанс, но какъвто и да бе отговорът ви, щях да отворя онзи медальон и да го оставя там. Натан каза, че ако Джаганг притежава и пророчествата, и Лоран, това може да унищожи всичко, ако Лоран му каже нужните неща. Вирна стисна устни и въздъхна. Погледна Лоран. Не мога да повярвам, че след толкова време най-сетне ще се срещна лично с пророка, каза Лоран. Преди известно време бях оставил всяка надежда, а сега. Ще се срещна с Натан. Вирна поклати озадачено глава. Оттрън, те наглък. Аз пък не мога да повярвам, че се врекох във вярност на този побъркан старец. Клариса се наведе към нея. Натан е ослепителен. Изобщо не е стар. Вирна избухна в смях. Изобщо нямаш представа, дете. И освен това не е побъркан. Натан е най-милият, най-прекрасният, най-щедрият мъж, който съм срещала в живота си. Вирна плъзна поглед по деколтето на Клариса, после вдигна очи към лицето й. В погледа й Клариса откри нещо познато. Да, промърмори Вирна, сигурна съм, че е така, скъпа. Няма по-подходящ човек, комуто да се вречете във вярност, продължи Клариса. Освен, че е толкова разумен и мил, Натан е и могъщ магьосник. Видях със собствените си очи как превръща друг магьосник в купчи на пепел. Вирна сбърчи чело. Друг магьосник. Клариса кимна. Един, на име Винсент. Винсент, друг магьосник и още две сестри, Джоудел и Виламина, дойдоха при Натан. Опитаха се да го наранят. Натан превърна Винсент в купчи на пепел. Вирна повдигна вежди. После,
продължи Клариса, станаха много мили с него и Джаганг се съгласи да му даде книгата, тя потупа корицата в скута си. Джаганг каза, че Натан може да вземе или книгата, или сестра Амелия. Сега Натан ще получи и двете. Натан е замислил велики неща. Един ден ще владее целия свят. Вирна и Уорън се спогледаха. Тя погледна Амелия. Каква е тази книга, Амелия? Откраднах я от храма на ветровете, дрезгаво отвърна тя. Единствено аз мога да я използвам. Аз започнах чумата. Заради онова, което сторих, хиляди вече са мъртви. Така Джаганг успя да ликвидира Ричард Рал. Благодарим на Създателя, че ни остана Натан Рал, за да ни защитава с връзката. Скъпи Създателю, прошепна Вирна, на какво се обрекохме с клетвата си към човек като Натан? 63 глава. Разпознал приближаващия дух, Ричард стана от магиосническия стол. Не можеше да вика конкретни духове и не винаги познаваше онези, които го посещаваха, но специално този разпозна. С него бе имал дълбока връзка. Човека, който бе представлявал някога този дух, Ричард бе мразил дълбоко, бе се страхувал от него. Едва след като я разбра, едва след като и прости онова, което му бе сторила, успя да се освободи от чувствата си. Той я бе убил и по този начин я бе освободил от мъчението й. Същият дух по-късно събра Калан и Ричард на онова място между световете. Ричард, промълви духът и сякаш се усмихна. Дена. Виждам, че носиш Агиел. Не е моят. Ричард бавно поклати глава. На друга морещица, която умря заради мен. Райна. Някога, в света на живите я познавах, познавам я и сега, тук. Тъй като премина при духовете след обругаването на ветровете, тя не може да ти се яви тук. Но знай, че духът ти е в покой. Ти я дари с радост в живота и тя ме помоли да дойда при теб сега. Ричард завъртя червения агиел в ръката си. Дадох твой агиел на Калан. Както ти обещах веднъж, само тя може да ми причини повече болка от теб. Само ти, Ричард, можеш да причиниш на себе си повече болка, отколкото можех да ти причиня аз. Както кажеш. Не ми се спори. Радвам се да те видя, Дена. Ричард се усмихна на прозрачната й, чиста форма на дух. Тук не можеш да ме нараниш, Дена. Така ли мислиш? Може да нямам власт да нараня тялото ти, но въпреки това мога да ти причиня болка. Тя кимна на себе си. О, да, Ричард, наистина мога. И как ще стане това? Дена вдигна ръка. Мога да те накарам да си спомниш и споменът ти да стане реалност. Ние с теб имаме минало. Ричард разпери ръце. И с каква цел? Дена също разтвори изкрящите си ръце. Това ще трябва да решиш сам, Ричард. С мощна светкавица, прорязваща мозъка му, храмът на ветровете изчезна, стопи се от съзнанието му и той попадна на добре познато му място, двореца в Тамаранг. Отново бе там. Вкуси ужаса. Дена го бе заловила. Бе го измъчвала с дни. Той бе замаян и слаб. Докато следваше господарката си през огромната трапезария, изпитваше болка на всяка крачка. Китките му бяха наранени и подпухнали от белезниците, с които тя го закачваше на градата. Когато Дена се спираше и разговаряше с някого, Ричард не отместваше поглед от плитката й, мълчаливо чакайки отзад. Тя контролираше живота му, имаше власт над съдбата му. Беше му позволено само онова, което тя пожелаеше. Откакто го бе заловила, не бе ял. Купнееше за хапка храна. Не бе слагал в уста нито труха. В главата му се надпреварваха хаотичните звуци на разговарящите и веселящи се гости на кралицата. Дена също бе нейн гост. Ричард, чийто свят се ограничаваше между веригата, закачена на колана на Дена, и яката на врата му, бе затворник на Дена. Не му даде да яде през тези дни на мъчение, а той имаше нужда от храна. Докато сядаше на мястото си на трапезата, Дена щракна с пръсти и посочи зад гърба си на пода. Ричард се свлече ниско, с облегчение приел този нищожен комфорт. Щеше да може да почине. Нямаше да виси на белезниците. Нито да стърчи прав цяла нощ. Не го измъчваха. Всички гости ядяха. Разнообразните аромати го мъчеха зверски. Умираше от глад. Всички други лапаха лакомо, а той трябваше да стои зад Дена и да наблюдава как останалите се наслаждават на нещото, което му бе отказано. Припомни си вечерите, прекарани с Калан, когато си правеха бивак, приготвяха си заек на огън или каша, подсладена с боровинки. Облиза устни, представил си сочното, горещо, крехко месо, златисто кафе ни каво и с хрупкава коричка.
толкова му бе приятно да се храни с Калан. Храната и компанията й бяха най-прекрасното нещо на света. Сега този живот му бе отказан. Бе захвърлен в друг живот. След като всички останали се бяха хранили известно време, един прислужник донесе паница каша. Дена му посочи да я остави на пода пред Ричард. Той я вдигна в треперещите си ръце. Преди почти със сигурност би я бутнал в страни с отвращение, но сега тя бе всичко, което имаше. Наредено му бе да я сложи на пода и да яде като куче. Все едно. Важното бе, че най-сетне му бе дадена храна. Макар да бе най-проста каша, в този момент, в състоянието му на мъчителна нужда, му се стори чудесна, тя бе неговото спасение от болката на глада, от ужаса да гледа как останалите се хранят, докато той умира от глад. Задоволяване на толкова проста и тъй дълго отказвана необходимост. Той започна да лочи лакомо, наслаждавайки се на чувството. Не можеше да избяга от оковите на новия си затворнически живот и реши, че щом кашата е единственото, което му се позволява, ще трябва да приеме този факт и да задоволи глада си с това, с което може. Светкавицата се върна в мозъка му. Цветовете се стопиха, изчезнаха почти болезнено, отново видя бледите мъгляви пространства на храма на ветровете. Беше паднал на колене и ръце, задъхвайки се от ужас. Искрящият бял дух на Дена се полюшваше над него. Тя бе права. Все още можеше да му причини болка. Но в случая болката бе от любов. Ричард с мъка се изправи на крака. Как е могъл да си мисли, че преди е бил невежа, а храмът на ветровете му е отворил очите? Знанието винаги си е било в него, само дето не е имал очи да го види. Знанието без сърце бе празно. Магьосник Рикер му бе оставил чрез плъзгата съобщение, но той не се бе вслушал в него. Пази се отляво навътре. Пази се отдясно навън. Пази сърцето си от камъка. Бе пропуснал да пази сърцето си от камъка и това едва не му бе коствало всичко. Благодаря ти, Дена, че ме дари с болката. Тя научи ли те на нещо, Ричард? Че трябва да се върна обратно в моя свят. Благодаря ти, Ричард, че оправда очакванията ми. Той се усмихна. Ако не беше дух, щях да те целуна. Дена му се усмихна тъжно. Мисълта е твоята дарба, Ричард. Той я погледна за миг, поглед, прехвърлящ разстоянието между световете. Дена, моля те, кажи на Райна, че ние всички я обичаме. Райна го знае. Чувствата на сърцето прекрачват границите. Ричард кимна. Тогава знаеш колко много обичам и теб. Точно за това исках да ти помогна. Ричард протегна ръка. Би ли ме изпратила до коридора? Компанията ти ще ме дари спокой, преди да напусна това пусто място. Най-лошото те първа предстои. Дена се плъзна до него, той тръгна към изхода, прекосявайки за последен път коридора на ветровете. Пътюм не говориха. Думите бяха безсилни да изразят чувствата на сърцето му. Близо до входните порти ги чакаше духът на мрачния ерал. Отиваш ли някъде, сине? Гласът му отекна болезнено сред каменните стени. Ричард изгледа гневно духа на баща си. Връщам се в моя свят. Там няма нищо за теб. Калан, истинската ти любима, е омъжена за друг. Дала е клетва пред духовете. Никога няма да разбереш защо се връщам. Калан е омъжена за сина ми, Дрефан. Вече не можеш да я имаш. Не за това се връщам. Тогава защо напускаш това място? Светът на живите ще се окаже пуст за теб. Ричард се промъкна по край духа на баща си. Нищо не го задължаваше да дава обяснение на човек, причинил му толкова много мъка. Дена се плъзна край Ричард. На вратата мрачният рал се появи отново, препречвайки пътя им. Не можеш да си тръгнеш. Не можеш да ме спреш. О, напротив, сине, мога. Трябва да го пуснеш да мине, намеси се Дена. Само ако приеме условията ми. Ричард се обърна към Дена. За какво говори той? Духовете имаха изисквания за твоето влизане в нашия свят. Тъй като ти бе отворена уникална пътека, мрачният рал бе извикан, за да обяви условията за идването ти тук. Да определи жертвата, която трябва да направиш. Той поиска най-тежката от всички, Дрефан да се омъжи за Калан. Ако онзи, участвал в определянето на изискванията ти за влизане, реши, може да постави изискване и за излизането ти. Просто ще го прогоня, каза Ричард. Вече знам как да го направя. Мога да го прогоня от ветровете и да си тръгна. Не е толкова просто, каза Дена.
Ти си дошъл от света на живите, през отвъдния свят, до това място в сърцето на света на духовете. Трябва да се завърнеш пак през отвъдния свят. Духовете имат право да поискат цена за това. Тя все пак трябва да е справедлива от гледна точка на силите и замесените светове и освен това трябва да е такава, която ще можеш да изпълниш. Ричард прокара пръсти през косата си. И съм длъжен да я платя. Ако той обяви цена в рамките на възможностите ти, трябва да я платиш, щом искаш да се завърнеш в света на живите. Мрачният рал се плъзна по-близо, на устните му грееше същата зловеща усмивка. Имам само две мънички, незначителни изисквания. Изпълни ги и ще можеш да се върнеш при брат си Дрефан и съпругата му. Ричард го стрелна с гневен поглед. Назови ги, но ако цената ти е твърде висока и реша да не я платя и да остана тук, се кълна да посветя вечността си на това душата ти да изпитва вечни мъчения. В такъв случай трябва да решиш на момента кое колко е важно за теб, сине. Мисля, че ще пожелаеш да я платиш. Ричард не искаше да му каже колко е важно да се завърне, защото цената щеше да скочи. Назови я и ще реша дали да я платя. И без друго бях решил да остана тук, може да размисля. Мрачният рал се приближи толкова, че болезненото му присъствие едва не накара Ричард да отстъпи назад. Щеше му се да може да удържа на напрежението без щита от магия около себе си. О, цената наистина ще бъде висока, но мисля, че ще я платиш. Познавам те, Ричард. Познавам глупостта на сърцето ти. Дори на това ще си готов. Мрачният рал наистина познаваше сърцето на Ричард, те нали в крайна сметка именно той го бе унищожил. Кажи цената или се махай. Първо, преди да дойдеш тук, познанието на храма на ветровете не ти принадлежеше. Ще се върнеш така, както дойде, без познанието, придобито тук. Ричард очакваше да поиска това. Приема се. О, чудесно, сине! Колко си нетърпелив, как напираш. Дали ще приемеш и второто изискване със същата готовност? Усмивката му можеше да раздели плът от кокъл. Не мисля. Гласът му се превърна в смъртоносен съсък. Щом мрачният рал произнесе второто изискване, краката на Ричард се подкосиха. Може ли да го направи? Успя да прошепне. Има ли право да поиска това? Дена му отвърна с тъжен поглед. Да. Ричард обърна гръб на двата духа. Свел глава, притисна очите си с длан. За мен наистина е важно, прошепна. Приемам цената. Знаех си. Зловещият смях на мрачния рал отекна в храма на ветровете. Знаех си, че заради нея си готов да платиш дори тази цена. Ричард се посъвзе. Обърна се бавно, повдигайки ръка към злия дух. А с това ти ми показа яловия си дух. Трябва да знаеш обаче, скъпи татко, че допусна грешка, тъй като сега мога да използвам празнотата срещу теб. Смехът заглъхна. Ти се съгласи да платиш цената, която определих по право и власт. Дори да ме прогониш от ветровете, цената ще остане. Светът на духовете ще я поиска, след като веднъж я обявих и след като ти я прие. Да, така ще бъде, каза Ричард. Но ти ще вкусиш от отмъщението ми за всичко, което ми причини, включително и за поисканата цена. Още повече, че би могъл да спреш само до първата. Ричард освободи мощен поток с абстрактивна магия, примесен само с струя адитивна. Беше освободил магията на празнотата. Духът на мрачния рал потъна в мрак. От дълбините на вечността се надигна пронизителен писък. Мрачният рал бе захвърлен в прегръдките на своя господар, пазителя на отвъдния свят. Бе потънал там, където не достигаше нито лъч от светлината на Създателя. Именно болката от липсата на тази светлина бе същинското мъчение в мрачната вечност на пазителя. Щом духът си отиде, Ричард се извърна още веднъж към коридора, извеждащ в света на живите. Съжалявам, Ричард, погали ушите му нежният глас на Дена. Единствен той би могъл да поиска това от теб. Знам, прошепна Ричард и повика светкавицата, за да го върне обратно. Добри духове, знам го. 64 глава. Дрефан пъхна ръка под мишницата и я придърпа към себе си. Върху жабото на бялата му риза се поклащаха два червени агела. Не е ли време да престанеш с преструвките си, съпруго моя? Не е ли време да се отдадеш на желанията си и да задоволиш глада си за мен? Калан се вгледа яростно в сините му очи, подобни на тези на мрачния рал. Ти наистина ли си луд, Дрефан, или просто се правиш на такъв?
Съгласих се да се омъжа за теб само за да спася живота на хората. А не защото съм го искала. Кога най-после ще го проумееш? Не те обичам и никога няма да те обичам. Да ме обичаш. Да съм споменавал нещо за любов. Говоря ти за страст. Лъжиш се, ако си мислиш, че някога. Веднъж вече го направи. Ще го поискаш пак. Мисълта, че той с такава лекота говори за случилото се с Ричард, разкъсваше цялото и същество. Непрекъснато и го напомняше. Дразнеше я. Това и бе вечното наказание за стореното, петно, което никога нямаше да бъде заличено. Планините се разтресоха от внезапна гръмотевица, щом пролетната буря, извила се тъй внезапно, се измести надалеч от града. Бясната светкавица и напомни за Ричард. Мислеше за него винаги, когато стоеше край прозореца, загледана в небесните стихии. Никога. Ти си ми жена. Дала си клетва. Да, Дрефан, дала съм клетва и съм ти жена. Няма да наруша клетвата си, но духовете са доволни от онова, което им дадох. Не са поискали нищо повече, иначе чумата нямаше да угасне. Тя дръпна ръката си. Ако ме искаш, ще трябва да ме изнасилиш. Няма да вляза в леглото ти доброволно. Нито пък ще ти е лесно. Усмивката му я подлудяваше. Ще изчакам, докато най-накрая се отдадеш на страстта си. Искам да ти достави удоволствие. Купне я за мига, в който най-сетне ще си го признаеш, ще ме молиш. Той тръгна, но се обърна, щом тя го повика. Какво правят на вратата агиелите на Карайбердин? Докосването до агиел бе болезнено само ако оръжието е било използвано срещу дадения човек в миналото. Ако този човек е бил пленник на морещица. Агиелът бе оръжие единствено в ръцете на морещицата, на която принадлежи, но без връзката към господаря Рал агиелите вече не действаха. За Дрефанте бяха просто украшения. Той повдигна червените пръчки от гърдите си и ги огледа. Ами помислих си, че след като сега аз съм господаря Рал, трябва да ги нося като символ на моята власт. В крайна сметка нали Ричард имаше такъв? Ти също. Агиелите, които носим, не са символи на власт, а на уважението ни към жените, на които са принадлежали. Той свира мене и пусна червените пръчки на гърдите си. Войниците очевидно се стряскат, когато ме видят с тях. Значи вършат работа. Лека нощ, скъпа моя. Спи спокойно. Лукавата му усмивка се върна на устните. Ако имаш нужда от нещо, само ме повикай. Ругайки едва чуто, Калан натисна срамо вратата на спалнята си. Беше толкова изтощена, че единственото й желание бе да се строполи в леглото си. Но знаеше, че неспокойните й мисли нямаше да й позволят да заспи. Бердин я чакаше. Легна ли си? Попита тя, имайки предвид Дрефан. Да, каза Калан, аз също смятам да го направя. Но не можеш. Трябва да дойдеш с мен. Калан смръщи чело пред сериозното изражение на Бердин. Къде искаш да дойда? В кулата. Какво става? Да не е нещо с плъзгата? Да не би някой да се е опитал да влезе през нея? Бердин разсея предположенията и с ръка и се приближи към нея. Не, не е плъзгата. Тогава какво има? Просто искам да дойдеш с мен, това е. Имам нужда от компания. Калан погали жената по рамото. Бердин, знам колко си самотна, но е късно, боли ме главата и съм уморена. Прекарах целия следобед и вечерта в срещи с Дрефан, с генерал Кърсън и с още цял куп офицери. Дрефан иска да преместим частите обратно в Дъхара. Иска всички да се върнем в Дъхара. Да изоставим средната земя на ордена и да съсредоточим усилията си върху защитата на Дъхара. Спорихме до припадък. Искам да си легна и да отдъхна малко, за да мога на сутринта да убедя всички в глупостта на Дрефановия план. Генералът не е сигурен, че Дрефан не е прав. Аз обаче съм. Ще спиш по-късно. Сега идваш с мен в кулата. Калан се вгледа в очите на морещицата. Точно това видя, очи на морещица. Не говореше Бердин, а господарката Бердин. Гласът ти бе властен и студен като на морещица. Не и докато не ми кажеш защо, монотонно отвърна Калан. Бердин я стисна за ръката. Идваш с мен в кулата. Или ще яздиш сама, или ще лежиш през седлото, избирай. Но идваш. И то веднага. Калан никога не бе виждала подобен решителен поглед в очите на Бердин. Беше стряскащо. Да, точно тази бе думата, стряскащо. Добре, след като е толкова важно за теб, да вървим. Просто искам да знам защо.
Вместо да отговори, Бердина стисна по-силно и я дръпна към вратата. Открехна предпазливо, огледа коридора. Чисто е, прошепна тя. Хайде! Бердин, плашиш ме. Какво става? Без да отвърне, морещицата я дръпна през вратата. Минаха по стълбите за персонала, избягвайки пълните с стражи коридори. Бердин сигурно бе говорила с постовете, по край които нямаше как да не минат, защото още при появяването на двете жени войниците се обръщаха на другата страна, сякаш не бяха забелязали никого. Конете ги чакаха, и двата бяха огромни, бойни жребци. Бердин метна на раменете на калан войнишко на метало. Ето, покри с това бялата си рокля, че хората ще те познаят и Дрефан веднага ще разбере. Защо не искаш Дрефан да знае къде отиваме? Бердин я хвана за глезена и пъхна крака и в стремето. Беше голямо и широко, нагласено за мъжки бутуш. Бердин плесна калан по дупето. Качвай се. Калан се отказа да се съпротивлява. Бердин очевидно нямаше да й каже нищо. Яздиха до магиосническата кула в тишина, преминаха празните коридори, фоайета и зали. Преди да свият към последния коридор, водещ към стаята с плъзгата, се сблъскаха с Кара, която пазеше пред вратата. Кара, както и Бердин, бе непроницаема. Посрещна следен поглед приближаващите жени. На прага Бердин стисна дръжката на вратата с една ръка, а китката на калан с другата. В погледа на морещицата имаше нещо стряскащо. Не смей да ме разочароваш, майко изповедник, или ще разбереш защо всички толкова се страхуват от морещиците. Двете с Кара ще сме при плъзгата. Без да се обръща назад, Кара се запъти към плъзгата, докато Бердин без повече приказки отвори вратата и грубо блъсна калан вътре. Калан се препъна, но успя да се задържи и погледна назад точно когато Бердин затваряше вратата. Извърна се и се видя пред очите на Ричард. Сърцето изпря заедно с дишането й. Шест свещи, подредени в желязна поставка, се отразяваха в сивите му очи. Изглеждаше по-огромен, отколкото приживе. Всичко у него бе такова, каквото го помнеше. Единствено мечът липсваше от мислената картина, която бе запазила в главата си. Не смееше да си поеме въздух. Накрая намери думи. Чумата спря. Знам. Стаята изведнъж и се стори малка. Камъкът, прекалено тъмен. Въздухът, тежък. Опита се да вдиша, за да успокои внезапно побеснялото си сърце. Челото му бе плувнало в пот, макар в недрата на кулата да бе студено. По скулата му потече струйка, оставяйки влажна следа. Тогава какво правиш тук? Няма смисъл. Имам съпруг. Нямаме какво да си кажем. Не и след. Не тук, така, насаме. Погледът му изостави нейния при звука на хладния тон в гласа й. Тя се бе надявала това да го накара да го каже. Добри духове, нека ми каже, че ми прощава. Вместо това той изрече. Помолих Кара и Бердин да те доведат, за да мога да поговоря с теб. Върнах се, защото трябва да говорим. Ще ми позволиш ли поне това? Калан не знаеше какво да прави с ръцете си. Разбира се, Ричард. Той кимна в знак на благодарност. Изглеждаше, сякаш изпитва болка. Изглеждаше, сякаш страда. В очите му се усещаше някакъв нов, матов блясък. Единственото, което искаше да чуе от устата му, бе, че и прощава. Само това можеше да съживи съсипаното й сърце. Това бяха единствените думи, които означаваха нещо за нея. Искаше той да го каже, но той продължаваше да стои пред нея, с поглед, вперен през студения камък на стените. Тя реши, че за да й го каже, за да й прости, трябва тя да го подтикне. Значи си дошъл да ми простиш ли, Ричард? Думите му бяха меки, но изпълнени с категоричност. Не, не съм дошъл да ти простя, Калан. Не мога да ти простя. Тя се извърна. Най-сетне намери какво да прави с ръцете си. Притисна и юмруци към стомаха си. Разбирам. Калан, каза той откъм гърба й, не мога да ти простя, защото би било грешка от моя страна да се върна, за да го направя. Би ли искала от мен да ти простя, задето обичаш хората? Или задето задоволяваш жаждата си? Би ли искала да ти простя, защото се храниш, когато си гладна? Или задето усещаш топлината на слънчевите лъчи върху лицето си? Калан избърса бузите си и се обърна към него. За какво говориш? В колана му имаше затъкната роза. Ричард я взе и я подаде. Майка ти ми я даде. Майка ми. Ричард кимна. По
попита ме дали ми доставя удоволствие и когато й казах, че да, ме попита дали в такъв случай няма да се върна при теб. Доста време ми отне, докато разбера какво е имала предвид. И какво е било? Имала е предвид, че човек е устроен да изпитва удоволствие от такива неща. Нима би било грешно да ти стане хубаво, когато видиш роза, когато вдъхнеш аромата й, ако не съм аз онзи, който ти я е подарил? Как бих могъл да ти простя за това? Ричард, става въпрос за нещо доста по-различно от извличането на удоволствие от аромата на розата. Той падна на едно коляно. Притисна и умрук в корема си. Калан, някога аз съм бил свързан чрез плътта си с една жена, както ти си била свързана с майка си. Това е единствената ни плътска връзка в този свят. И умрукът му се придвижи към гърдите. Тук се свързахме в последствие. Можем да бъдем свързани единствено чрез сърцата си. Не си му дала сърцето си. Той мое и само мое. Ветровете, духовете взеха цената си от теб. Не ти оставиха много и ти избра да вземеш каквото ти е дадено и да продължиш да живееш. Избра да бъдеш човек. Избра да живееш живота си както можеш с каквото ти е останало. Избра да се бориш за живота. Просто си позволи да изпиташ даденото ти удоволствие. Аз не те притежавам. Не си мой роб. Няма за какво да ти прощавам. Не си ме предала в сърцето си. Би било най-тежко престъпление от моя страна да дойда и да искам да ти простя, след като в сърцето си ти не си ме предала. Калан усети как се разтреперва, пое си дъх. Ти ме нарани, Ричард. Мислех, че сърцето ми е на сигурно място при теб, винаги, независимо от всичко. А ти си тръгна. Беше ми обещал. А не ми позволи дори да се опитам да ти обясня. Знам, прошепна той. Другото му коляно също докосна пода, той се сви в краката й. Затова се върнах. Дойдох да моля теб за прошка. Аз сбърках. Аз причиних истинската болка. Аз предадох сърцата ни, не ти. Това е най-тежкият грях, който бих могъл да извърша. Единствен аз имам вината за него. Нямам нищо в своя защита. Нямам никакво извинение. Толкова съжалявам за онова, което ти причиних, Калан. Не мога да поправя стореното. Нараних сърцето ти и заради това се хвърлям в краката ти и те моля за прошка. Не я заслужавам и не мога да я поискам. Мога само да те моля смирено за нея. Както бе коленичил пред нея, тя се извисяваше над главата му. Ще ми простиш ли, Ричард? В сърцето ми няма място за друго чувство към теб, освен любов. Макар да не можем да бъдем заедно. Макар да съм свободен от клетвата си, ти си обречена на друг и аз трябва да уважавам това. Но не мога да направя нищо, задето не бих могъл да обичам друга освен теб. Ако сърцето ти го иска, тогава, да, прощавам ти. Моля те, Калан, всичко, което мога да имам в този живот, ако ми го дадеш, е прошката ти. Броени мигове преди това тя бе разкъсвана от съмнения, не можеше да определи истинските си чувства към него. Сега я заля буйният поток на категоричната убеденост. Калан се отпусна на пода до него. Хвана го за раменете и го извърна към себе си. Прощавам ти, Ричард. С цялото си сърце те обичам и ти прощавам. Той се усмихна тъжно. Благодаря ти. Тя разбра, че чудото стана, сърцето й бе възродено, почувства как радостта изпълва празнотата й, сякаш самият живот бе започнал да се връща в нея. На церемонията, докато ме омъжваха за дрефан, изговорих на глас думите, които ми казаха, но в съзнанието си, в сърцето си дадох брачната клетва на теб. Ричард избърса сълза от гузата й. Аз сторих същото. Тя го стисна за раменете. Ричард, какво ще правим сега? Няма какво да правим. Ти си съпруга на Дрефан. Тя го погали по лицето. Ами ти, какво ще стане с отношенията ни? Усмивката му се стопи. Поклати глава. Няма значение. Получих каквото исках, за което дойдох. Ти ми върна сърцето. Но как ще продължаваме така? Не става въпрос само за това, а изобщо. Трябва да действаме бързо. Дрефан иска да изтегли армията към Дъхара и оттам да се защитава от ордена. Очите на Ричард засвяткаха гневно. Не, не бива да го допуснеш, Калан. Ако Джаганг раздели новия свят, ще го завземе парче по парче, а Дъхара ще му бъде за десерт. Не можеш да оставиш Дрефан да го направи. Обещай ми, че няма да го допуснеш. Не е нужно да обещавам. Ти си господарят Рал. Вече ще можеш да му попречиш. Аз съм майката и изповедник. Ще измислим нещо заедно. Трябва да се справиш сама, Калан. Аз не мога да ти помогна. Но защо? Нали се върна?
Всичко ще се подреди. Ще измислим нещо. Ти си търсачът, който винаги е намирал начин. Умирам. Лицето й се вледени. Какво? Какво? Имаш предвид, как така умираш? Ричард, не можеш да умреш, не и сега. Не след като. Не, Ричард, всичко е наред. Върна се. Всичко ще се оправи. И тогава тя я видя, болката в очите му, и осъзна, че се е превил надве, че не може да стои на краката си. За да ме пуснат да се върна, духовете поискаха цена. Той се закашля, потръпвайки от болка. Тя го стисна за ръката. Какви ги говориш? Каква цена? Докато бях там, в храма на ветровете, придобих цялото знание, съдържащо се вътре. Разбрах силата си. Можех да я използвам. Така успях да спра чумата. Някак успях да спра потока на сила от ветровете, който позволяваше на магическата книга да действа в света на живите. Да не искаш да кажеш, че вече не знаеш как да го направиш. Че чумата ще се върне. Той вдигна ръка, за да прекъсне страховете й. Не, чумата няма да се върне. Но като цена за завръщането ми в този свят не ми бе позволено да запазя познанието на ветровете. Трябваше да се върна с онова, което носех със себе си, преди да вляза там. Но. Значи искаш да кажеш, че си най-обикновен смъртен, както преди? Не. Те поискаха от мен повече. Казаха, че ако искам да се върна, трябва да поема магията на откраднатата книга в себе си, за да предпазя всички останали от нея. Какво? Задъхано промълви Калан с широко изцъклени очи. Не ми казвай, че... Заразен съм с чумата. Тя го сграбчи за рамото с една ръка, а с другата попипа челото му. Гореше в треска. Ричард, защо не ми каза веднага? Той се усмихна измъчено. Единственото, което исках, бе прошката ти. Но трябваше да съм сигурен, че ми я даваш от цялото си сърце, а не защото ме съжаляваш. Ричард, не може да умреш. Не и сега. Добри духове, не може да умреш. Добрите духове нямат нищо общо с това. Всичко е заради мрачния Рал. Той избра Дрефан за твой съпруг, като цена за пътеката във ветровете той поиска тази цена за моето завръщане. За твоето завръщане. Само не ми казвай, че си се завърнал, за да умреш. О, Ричард, защо постъпи толкова глупаво? Ако бях останал в храма на ветровете, щях така или иначе да умра, но без прошката ти. Вместо това избрах да се върна и да се надявам, че част от теб все още ме обича достатъчно, за да ми простиш, така че да умра поне с това утешение. С възвърнатата твоя любов. Не можех да продължа напред с мисълта за онова, което ти причиних. С мисълта, че съм разбил сърцето ти. А не мислиш ли, че така пак разбиваш сърцето ми? Ричард, не може да няма изход. Какво да направим? Моля те, сигурно знаеш? Ричард се свлече на пода, притискайки стомаха си. Съжалявам, Калан. Няма изход. Поглъщам магията от откраднатата книга. Щом умра, магията ще умре с мен. Калан се надвеси над него, прегърна го, по лицето и потекоха сълзи. Ричард, моля те, не го прави. Моля те, не умирай. Съжалявам, Калан, не мога да направя нищо. С радост платих цената. Сърцето ми е в покой. Той посегна и хвана Агиела на врата й. Не се поколебах нито за миг, след като разбрах. Дена ми помогна да разбера. Калан го прегърна, той се извърна по гръб. Ричард, не може да няма изход. Преди да ти отнемат познанието, сигурно си знаел какво може да се направи. Опитай се да си спомниш. Моля те, Ричард, опитай се да си спомниш. Той затвори очи. Имам нужда. От почивка. Съжалявам. Изразходвах цялата си сила. Трябва да си отдъхна. Калан зарида, стиснала ръката му в своите. Не беше по силите и да го понесе. Да си го върне, за да го загуби наново. Бе прекалено много. Разтвори отпуснатата му ръка, за да я долепи до бузата си, и видя нещо в дланта му. Разгърна пръстите му и през сълзите си видя, че на ръката му е написано нещо. Пишеше, намери книгата, унищожи я, за да живееш. Калан се хвърли върху отпуснатото му тяло и погледна в другата му ръка. Там също имаше надпис. Поръси бял магиоснически пясък на третата страница. Прибави едно зрънце черен магиоснически пясък. Имаше още три думи, но в безумното си състояние не можа да ги разчете. Знаейки, че ще забрави, Ричард бе написал съобщение до себе си. Бе забравил дори, че го е написал. Книгата. Трябва да намери книгата.
В следващия миг хвърчеше през стаята, крещейки с всичка сила. Кара! Бердин! Помогнете ми! Кара! Бердин! Двете жени, чули неистовите крясъци на Калан, се втурнаха от стаята на плъзгата и излязоха в коридора. Тя ги сграбчи за кожените униформи, опитвайки се да им обясни. Двете я хванаха за ръцете и я прилепиха до стената. Успокой се, каза Бердин. Не можем да те разберем, добави Кара. Поеми си въздух. Престани да плачеш и дишай. Ричард. Опита се да посочи, но те я държаха за ръцете. Ричард е заразен с чумата. Трябва ми книгата. Бердин се надвеси напред. Господарят Рал. Е болен от чума? Калан закима бясно. Трябва да намеря книгата. Книгата, открадната от храма на ветровете. Трябва да я намеря, иначе ще умре. Калан се изтръгна от ръцете им. Моля ви, помогнете ми. Ричард е заразен. Какво искаш от нас? Попита Кара. Отивам в Стария свят. Защитавайте го. В Стария свят. Зяпна Бердин. Знаеш ли къде е книгата? Той каза ли ти къде да я търсиш? Подсказа ли ти нещо? Калан поклати глава. Нямаше време. Трябваше да побърза. Трябваше да върви. Не знам къде е, но това е единственият му шанс. Поел е магията на книгата, за да се завърне в този свят. За да ме моли за прошка. Искаше да ми каже, че съжалява, задето ме е наранил. Ако не унищожим книгата, той ще умре. Само така е можел да се върне, за да ми се извини. Той ще умре. Трябва да вървя. Но, майко изповедник, каза Бердин, старият свят е голям. Ако Ричард е заразен. Как се надяваш да намериш книгата? Навреме. Това искаше да попита тя. Как може да се надява да открие книгата навреме? Преди Ричард да умре. Калан сграбчи червената кожена дреха. Трябва да опитам. Пазете Ричард. Не допускайте Дрефан да разбере, че се е върнал. Не знам какво би могъл да предприеме. Не му казвайте. Кара поклати глава. За това не се тревожи. Няма да му кажем. Ще се грижим за Ричард, докато те няма. Ще го скрием в кулата. Но побързай. Ако не можеш да я откриеш, моля те, върни се преди. Калан се спусна в стаята на плъзгата. Закова се пред кладенеца. Сребърното лице и се усмихна. Искаш ли? Да пътувам. Да, трябва да пътувам. Веднага. Къде искаш да отидеш? В Стария свят. Къде по-точно в Стария свят? Там са ми известни доста места. Можем да отидем до всяко, което поискаш. Ще те заведа. Ще ти достави удоволствие. Калан притисна главата си с длани. Отчаянието й нарастваше с всяко следващо място, споменато от плъзгата. Имена, които тя никога не бе чувала. Мястото, откъдето се върна с Ричард, твоя господар, когато дойдохте да ме търсите. Първия път, когато пътувах с теб. Знам къде е. Калан подгъна бялата си рокля и се изкатери на камъка. Там. Заведи ме там. Бързо. Животът на господаря ти зависи от това. Пазете Ричард. Извика тя на Кара и Бердин. Какво да кажем на Дрефан, когато ни попита къде си? Отвърна Бердин. Не знам. Ще трябва да измислите нещо. Ще се грижим за Ричард до завръщането ти, каза Кара. Нека добрите духове бъдат с теб. Кажете му, че го обичам. Ако. Кажете му, че го обичам, провикна се тя, докато сребърната ръка я поемаше надолу. Гласът й още ехтеше между каменните стени на кладенеца, когато тя потъна в живачната маса. Вдиша плъзгата, молейки се добрите духове да й помогнат да намери книгата. С нечовешко усилие потъна в онова, което някога бе сребърно опиянение. Сега всичко бе само черен ужас. 65-та глава. Ан се наведе към него. Грешката е твоя, както знаеш. Зет, седнал в средата на стаята заедно с нея, я погледна. Ти счупи ценното огледало. Беше без да искам, настоя Ан. А ти им съсипа свещения ковчег. Просто се опитвах да го почистя. Откъде да знам, че ще се запали? Не трябваше да го засипват с толкова сухи цветя. Ти пък заля с боровинково вино най-хубавата и рокля. Ан вирна нос. Потирът беше препълнен. Ти наля виното. Освен това счупи онази скъпа дръжка на ножа. Никъде няма да успее да си намери такъв корен за нова. Беше ядосан напълно основателно. Зети с сумтя. Че какво разбирам аз от острене на ножове? Аз съм магиосник, а не ковач. Това би обяснило инцидента с коня на старейшината.
Не могат да ме обвиняват за това. Не съм оставил вратата отворена. Поне съм почти сигурен, че не съм я оставил отворена. Както и да е, все ще си намери добър кон, не по-лош от стария. Може да си го позволи. Аз обаче се питам друго, как успя да постигнеш такъв зелен цвят на косата на съпруга номер 3. Анс кръсти ръце. Ами, беше инцидент. Мислех, че тези билки ще придадат приятен аромат на косата й. Исках да я изненадам. Но скъпата заешка корона на старейшината, това не беше инцидент. Беше си чист мързел. Трябваше да я държиш под наблюдение, вместо да я оставяш да се суши без надзор на огъня. Това си беше истинско произведение на изкуството, да не говорим за хилядите маниста. Доста ще се озори да й намери заместител. Зет свира мене. Ами не сме имали случай да им кажем, че хич ни няма в домакинската работа. Май изобщо не сме им го споменавали. Аха, не сме. Ама не е наша вината. Ако ни бяха попитали, щяхме да си кажем. Със сигурност. Ан се покашля в настъпилата тишина. Какво мислиш ще правят с нас? Двамата седяха гръб с гръб, вързани с грубо въже, докато съвещанието в другия край на помещението продължаваше. На ръцете им все още стояха накитниците, които не им позволяваха да използват магията си. Зет се вгледа напред, където течеше оживената дискусия. Гологлавият старейшина, съпруга номер 1, някои от влиятелните членове на общността си Доак, предявили претенции да потърсят услугите на пленниците, и шаманът, всички се оплакваха един през друг. Зет не разбираше всички думи, но хващаше достатъчно, за да види на къде вървят нещата. Решиха да преустановят загубите си и да се отърват от домашните си роби, прошепна Зет на Ан. Тоест, попита тя, щом бърборенето най-сетне спря. Ще ни освободят ли? Всички очи от другия край на помещението се обърнаха към тях. Зет направи предупредителен звук на Ан. Струва ми се, че трябваше да проявим малко повече усърдие в работата си, прошепна той през рамо. Майя загазихме. Защо? Какво ще правят? Подигра му се Ан. Ще ни върнат на Нанктонки, ще си поискат обратно одеялата. Зет поклати глава, Сидоак се изправиха. Висулките на шамана изтракаха. Старейшината тропна с жезъла си. Деда беше така. Искат възмездие за щетите и възстановяване на разходите. Ще ни заведат на пътешествие. Споразумяха се, че най-добра цена ще вземат за нас от канибалите. Ан извъртя глава. Канибали. Така казаха, канибали. Зет, ти успя сам да свалиш яката от врата си. Нима не можеш да махнеш тези измислени въженца от китките ни? Мисля, че вече е време. Опасявам се, че ще ги отнесем с себе си и в казана. Той видя как към тях политат разяреният старейшина и ругаещият шаман. Е, беше забавно, Ан. Но ми се струва, че веселбата свърши. Звезда, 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 Вирна прегърна Лоран през кръста, опитвайки се да го подкрепи, докато вървяха след Клариса, която пък следваше Уолш и Болездън. Джанет се завтече от другата страна на Лоран и приметна ръката му през рамото си. Сигурен ли си? Попита Вирна Уолш, тук. Ната не искал да се срещнем тук, в Блатистите гори? Да, потвърди Уолш през рамо. И на мен ми каза това име, добави Клариса. Вирна въздъхна отекчено. Типично за Натан, да ги кара да ходят в Блатистите гори. Макар Ричард да бе почистил мястото от сбързовете, тук не й харесваше. Вирна винаги бе подозирала Натан в опасна дисбалансираност на личността и това, че той бе определил да се срещнат именно тук, го потвърждаваше. Във въздуха висяха ивици мъгла, сякаш опърпаните одежди на смъртта. Докато вървяха в тъмнината, краката им се спъваха в корени. Топлият, влажен въздух бе тежък от неприятни миризми. Вирна никога преди не бе влизала толкова дълбоко в Блатистите гори и с основание. «Как си, Лоран?» Прошепна тя. «Добре», гърлено промълви той. «Още малко остана. Вече сме близо. Само още няколко крачки и всичко ще свърши. Натан ще ти помогне». «Натан», едва чуто избоботи той. «Трябва да го предупредя». Стигнаха до масивен каменен блок, очевидно издялан от човешка ръка. Имаше квадратна форма. Бе почти изцяло обрасъл с вейки и корени. От гъстата растителност тук-там стърчаха още камъни, сякаш бели кости. Видя ниските, нащърбени останки от стени или колони, които изглеждаха като ребра на чудовище. През пролуките напред се прокрадваше светлина.
Потрептенето приличаше на пламък от огън. Лош и болезнен проправяха пътя на останалите. Огънят бе запален в кръг от камъни върху каменна платформа, оцеляла от древни руини. Зад огъня вир намерна по-високата стена на голям кладенец или нещо, подобно на кладенец. Никога не бе чувала за съществуването на подобно място, скрито в блатистите гори. Но при положение, че тук рядко стъпваше човешки крак, това бе обяснимо. Натан, облечен като богат благородник, стана да ги посрещне. Беше висок и внушителен, особено без радахан около врата си. Когато ги видя, се усмихна широко с типичната усмивка на Рал. Лош и болезнен се засмяха с глас и получиха приятелски потупвания по гърба. Клариса се гушна под ръката му и го прегърна през кръста. Той изсумтя и отвърна с сърдечна, пламенна прегръдка. Тя гордо вдигна книгата в ръка и той я взе. Усмихна и се с онази чаровна, многозначителна усмивка. В погледа й блеснаха пламъчета. Очите на Вирна щяха да изскочат от орбитите. Вирна. Провикна се Натан, що ме видя. Радвам се, че успяхте. И аз се радвам да те видя, господар Юрал. Не ми се цупи така, Вирна. Ще ти излязат бръчки. Огледа другите. Джанет, значи и ти си се присъединила към нас. Челото му леко се свъси. И Амелия. Погледна другата жена, застанала в страни. А кой се е сгушил там? Клариса протегна ръка към Манда, приканвайки я да се приближи. И юмруците на Манда се вдигнаха отвътре към отворена на металото й, за да го затегнат. Тя свенливо пристъпи напред. Натан, това е моя приятелка. Манда. От Ренуолт. Манда падна на коляно и се поклони дълбоко. Господар Юрал, животът ми ви принадлежи. Ренуолт. Челото на Натан се свъси още веднъж, той хвърли бърз поглед към Клариса. О, да, радвам се, че избяга от Джаганг, Манда. Всичко дължа на Клариса, каза жената и се изправи. Тя е най-смелата жена, която съм виждала. Клариса се изкикоти и се притисна в Натан. Глупости. Толкова съм благодарна, че добрите духове те насочиха на правилното място, иначе дори нямаше да знам, че си там. Натан отново погледна Вирна. Кой още е с нас? Младият Уорън, предполагам. Вирна направи всичко възможно да остане спокойна. Натан. Господар Юрал, усмивката разцепи на мръщеното му лице. Но, от друга страна сме стари приятели, Вирна, така че за теб съм все още Натан, както и за всичките си близки приятели. Вирна наведе глава, захапвайки вътрешната страна на бузата си. Натан, започна отново, прав си, Уорън. Можеш ли да му помогнеш? Наскоро започнаха да му се явяват пророчества, тък му започна да ги вижда. Преди известно време свалих яката от врата му и сега няма какво да го пази от дарбата му. Появиха се главоболията. Натан, много е зле. Ако му помогнеш, съм готова да направя всичко за теб. Да му помогна. Моля те, Натан. Умолявам те. Няма проблем, Вирна. С радост бих помогнал на момчето. Той им махна ръка, доведи го край огъня. Уорън измърмори нещо, опитвайки се да се представи, но бе почти в безсъзнание. Вирна и Джанет му помогнаха да се отпусне на земята, където посочи Натан, и го изправи да седне. Натан подви панталона си и седна на каменния пот на липсващата сграда, кръстосал крака. Сложи книгата до себе си. Свъси чело по типичния за един рал начин и започна да оглежда внимателно лицето на Уорън. Отпрати с ръка Вирна и Джанет. Задържа Уорън изправен с помощта на мрежа. Придърпа се напред, докато коленете им се докоснат. Уорън, повика го с дълбокия си, властен глас. Уорън отвори очи. Вдигни си ръцете напред. Двамата едновременно повдигнаха ръцете си с разперени пръсти. Вгледаха се в очите си. Остави Хана си да се влее в пръстите ми, внимателно го насочи Натан. Отвори седмата порта. Затвори останалите. Знаеш ли за какво говоря? Да. Това се казва добро момче. Тогава го направи. Ще стане по-лесно, ако ми помагаш. Двамата мъже потънаха в мека, изкряща светлина. Нощният въздух се изпълни с тихото жужене, извиращо от силата на тази светлина. Нямаше нито пламък, нито жега. Вирна не знаеше какво прави Натан. Остана някак слисана от действията му. В двореца на пророците той винаги бе оставил загадка. Още докато Вирна бе момиче, той и се струваше старец. Всички го мислеха за, меко казано, неуравновесен, дори най-великодушните сестри. В двореца имаше такива, които вярваха,
че Натан не притежава почти никаква друга дарба освен пророческа. Други подозираха, но така и не бяха сигурни, че е способен на доста повече, отколкото показва. Имаше и такива, които бяха толкова ужасени от него, че за нищо на света не биха влезли в покоите му в двореца, въпреки че той през цялото време бе с Радахан на врата. Вирна винаги го бе смятала за търлеж в гащите. Сега тя наблюдаваше как този стар, развратен магиосник прави всичко възможно, за да спаси живота на мъжа, когато обича. От време на време светлината се усилваше у единия и почти угасваше у другия, след това се връщаше обратно, сякаш забравила нещо. Лош и болезнен обикаляха около овалната каменна стена зад Натан, но другите наблюдаваха с широко отворени очи. Вирна не знаеше повече от Манда какво прави Натан. Това, което я разтревожи най-много, бе, че в един момент двамата, с допрени колене и ръце, се вдигнаха на няколко сантиметра над земята. С облегчение видя как бавно се спускат обратно. Натан плесна с ръце. Така, обяви той. Това би трябвало да свърши работа. Вирна не можеше да си представи как подобно нещо би могло да настрои дарбата на Лоран. Но Лоран я посрещна с широка усмивка. Натан, беше. Невероятно. Главоболието ми се стопи. Чувствам се с толкова бистра глава, толкова жизнен. Натан взе мастилено черната книга и се изправи. И на мен ми хареса, момчето ми. На онази банда сестри им бяха необходими близо 300 години да направят с мен онова, което аз току-що направих с теб. Но те са нещастна категория. Той хвърли поглед на Вирна. Съжалявам, прелате, нищо лично. Не съм си и помислила, отвърна Вирна и се спусна към Лоран. Благодаря ти, Натан. Толкова се тревожех за него. Нямаш представа какъв товар ми смъкна от плещите. Лицето на Лоран започна да губи веселостта си. Натан, сега, когато направи това за мен, виждам по-ясно, че без да искаме, сме позволили на Джаганг да проникне в пророчество, което... Натан изкрещя. Клариса изкрещя. Вирна замръзна. Усети нещо остро да се допира в гърба й. Амелия бе забила да крав задната част на бедрото на Натан. Ножът на Манда бе опрян в гърлото на Клариса. Джанет държеше оръжие в гърба на Вирна. Лоран замръзна, щом Джанет му се закани с пръст, а после и на двамата войници. Не смей да помръдваш нито мускул, Натан, каза Амелия. Или ще изпусна своя хан и още в следващия миг ще си мъртъв. Лоран е прав, каза Джанет. Всъщност той снабди негово сиятелство с доста ценна информация. Амелия, Джанет? Изкрещя Вирна. Какво правите? Амелия се извърна с зловеща усмивка към нея. Изпълняваме волята на негово сиятелство, разбира се. Но нали се заклехте? На думи, да, но не и с сърцата си. Но можехте да се освободите от него. Можете да не му служите повече. Ако първия път ни бе казала истината, може би. Но след като опитахме веднъж и се провалихме, когато Ричард умря, негово сиятелство ни наказа. Не бихме рискували втори път. Не го правете, примоли им се Вирна. Ние сме приятелки. Дойдох да ви спася. Не го правете, моля ви. Закълнете се във връзката и ще сте свободни. О, скъпа, опасявам се, че не би могла да го стори. Не беше гласът на Амелия, беше друго, гласът, който Вирна бе чула в собствената си глава, Джаганг. Изведнъж почувства, че трепери само при звука. А сега, скъпи ми довереник, подай книгата. Двамата с сестра Амелия ще си свършим още малко работа с нея. Натан я подаде встрани. С другата си ръка, не онази, с която притискаше дакрата в кръка му, Амелия я взе. Е, каза Натан, ще ме убиеш ли, или какво? О, да, възнамерявам да те убия, каза Амелия с гласа на Джаганг. Провали сделката ни, господар Юрал. Освен това не ми харесва да имам подчинени, в чието глави не мога да влизам. Преди да умреш, си мислех да ти покажа как един истински роб се подчинява на заповеди. Помислих си, че ще ти е приятно да видиш как прерязвам гърлото на малката ти сладка Клариса. Звезда, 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 дишай. Калан издиша плъзгата от дробовете си и подтиквана от бясна необходимост, вдиша чуждия въздух. Около нея се стовари нощта. Не си позволи да изпадне в шок от света около нея, от внезапните звуци, дошли до слуха й, не губи време да аклиматизира съзнанието си. Вместо това сграбчи каменната стена на кладенеца, за да се изстреля навън. Посрещна я ужасяваща гледка, съвсем в унисон с звуците, които вече бе чула.
С замаян от плъзгата поглед възприе картината наведнъж, сякаш детайлите се стовариха едновременно в главата й. В мига, в който го видя, разбра, че е Натан. Приличаше на Рал, а и Ричард и го бе описвал, висок, по-възрастен, с дълга бяла коса до раменете. Една жена бе опряла дъкра в кръка му. Калан бе чувала името й, Амелия, същата, която започна чумата. Видя и Вирна, зад нея имаше друга жена. Млад мъж стоеше като вкаменен. Трета, много красива жена, стискаше за накъдрената коса друга, това можеше да бъде само Клариса. Красавицата бе опряла нож в гърлото й. Докато излизаше от кладенеца, Калан стана свидетел на последната част от разговора и ми прекрасно знаеше чий е гласът, идващ от устата на жената, притиснала дъкра в крака на Натан. Думата скъпа й бе добре позната. Спомни си, че бе чула същия глас от магьосника Марлин, дошъл да убие Ричард. Беше гласът на Джаганг. Картинката на амулета, който носеше Калан, се появи в съзнанието й. Означава само едно нещо, което е всичко, пронизвай. Веднъж решил да влезеш в бой, пронизвай. Всичко друго минава на заден план. Пронизвай. Обучението и при нейния баща Войн бе преминало по подобен начин. Уби или ще бъдеш убит. Не отстъпвай. Не изчаквай. Нападай. Ричард бе полумъртъв. Нямаше време за губене. Нямаше време за размисъл. Беше решена. Пронизвай. В един призрачен миг тя изхвърча от плъзгата, измъкна късия меч от колана на войника, застанал наблизо, сниши се, прекатури се напред и когато се изправи, мечът вече разсичаше въздуха. За секунда, преди другите да успеят да мигнат, Калан бе там. Трябваше да спре Амелия, преди да е освободила магията на дъкрата си в Натан, защото това би било фатално за него. Мечът й проблесна като светкавица и се вряза в свивката на ръката на сестра Амелия. После изведнъж всичко се задвижи в бавен каданс. Калан видя всяко едно лице по-отделно. Жената, която току-що бе ударила, Амелия, политна назад в списък. Мечът на Калан се завъртя бясно във въздуха, следвайки полета на жертвата. Вирна се извъртя, в ръката й проблесна дъкра, насочена към изненадената жена зад гърба й. Ръцете на Натан се стрелнаха към Клариса. Писъкът на Клариса разцепи нощта. Ръцете й се протегнаха към Натан. Младата жена, която я държеше за косата, изрева зловещо и яростно и разпори гърлото. Калан видя фонтана кръв само миг преди Натан и младият мъж да избълват мощни светкавици. Стиснала меча си с две ръце, заби острието право в сърцето на сестра Амелия, приковавайки я към земята още преди втория двойник да е успял да извади своя меч. Дъкрата на Вирна светкавично прободе онази зад нея. Едновременно с това двете светкавици настигнаха нападателката на Клариса, която избухна в червен ужас, още преди тялото на Клариса да докосне земята. Кървавата баня бе извън всяко възприятие. Като в сън Натан се добра до Клариса. Калан го изпревари и коленичи до безжизненото тяло. Гледката, която я посрещна, я зашемети. Тя скочи на крака и се опита да спре пророка с ръце. Късно е, Натан. Тя вече е при духовете. Не гледай. Моля те, не гледай. В очите й видях любовта, която изпитва към теб. Моля те, не я гледай в това състояние. Помни я каквато беше. Натан кимна. Имаше добро сърце. Спаси много хора. Имаше добро сърце. Той вдигна ръце. Насочи дланите си към тялото на Клариса. Избухна огън, който я обгърна за миг. Беше толкова ярък и сияещ, че тялото изчезна в центъра му. От светлината на този огън, в светлината. Лек път към света на духовете, прошепна Натан. Щом светлината угасна, от тялото бе останала само пепел. Натан се отпусна, останалите да ги ядат лешоядите. Вирна пъхна дъкрата обратно в ръкава си. Единият двойник извади меча си от тялото на Амелия, докато другият прибираше своя в ножницата. Младият мъж беше като в шок. Натан, съжалявам. Аз разтълкувах на Джаганг това пророчество и то му помогна. Не исках, но той ме принуди. Толкова съжалявам. Проницателните, лазурни очи на Натан се спряха върху него. Разбирам, Лоран. Не си го направил от лошо сърце. Пътешественикът по сънищата е бил в съзнанието ти. Нямал си избор. Сега вече си свободен. Натан издърпа дъкрата от крака си. Извърна се към Вирна. Ти ми докара преследвачите, Вирна. Убийците. Но разбирам, че не си го направила нарочно. Понякога пророчествата излъгват опитите ни да ги надхитрим и ни хващат неподготвени. Понякога си мислим,
че сме по-умни, отколкото сме, че можем да обърнем съдбата си, ако силно го желаем. Вирна нагласи на металото на раменете си. Мислех, че ги спасявам от Джаганг. Изобщо не ми мина през главата, че може да ти се закълнат, без да почувстват думите в сърцата си. Разбирам, прошепна Натан. Не знам какво става в главата ти, Натан. Всъщност, господар Юрал, Вирна погледна към мястото, където допреди малко бе лежало тялото на Клариса и където сега имаше само пепел. Виждам обаче, че не си се променил. Пак докара смъртта на поредната от малките си курви. Ударът на Натан запрати Вирна на земята. Челюстта изстрака шумно. Във въздуха пръсна кръв. Лоран изкрещя, щом Вирна се строполи по гръб и повече не мръдна. Спусна се към нея, оглеждайки я с безумни очи. Натан, скъпи създателю, ти изчупи челюстта. Защо се опита да я убиеш? Натан отпусна и юмруците си. Ако се бях опитал да я убия, вече да е мъртва. Ако искаш да оживее, ти предлагам да се заемеш с лечението й. Чувам, че те бива. А и с това, което направих с теб тази нощ, би трябвало да свършиш бързо. Докато я оправяш, влей и малко мозък в главата. Лоран се надвеси над Вирна, притискайки ръце в неподвижното й лице. Калан не каза нищо. Тя бе видяла любовта, изпълваща очите на Натан, когато той погледна Клариса. Бе забелязала и яростта му. Натан се наведе и взе мастилено черната книга, паднала на земята до тялото на сестра Амелия. Изправи се и втренчи очите си, типични за Рал, в Калан. Подаде и книгата. Ти не може да си друга освен Калан. Чаках те. Пророчества, нали разбираш? Радвам се, че не закъснях. Нямаш много време. Занеси я на господаря Рал. Надявам се знае как да я унищожи. Знаел е, когато е бил в храма на ветровете. Когато си е тръгвал оттам, трябвало да остави цялото си познание. Но бе написал съобщение на дланите на ръцете си. То гласеше така. Поръси бял магиоснически пясък на третата страница. Прибави едно зрънце черен магиоснически пясък. А после имаше три думи, които не знам какво означават. Натан положи огромната си ръка на рамото й. Тези думи са трите хармонии, Реечани, Сентроси, Васи. Нямам време да ти разказвам за тях, но знай, че трябва да бъдат произнесени след белия и преди черния пясък. Това е важно. Реечани, Сентроси, Васи, повтори Калан, опитвайки се да запамети думите. Повтори си ги отново мислено. Ричард има и бял, и черен пясък, нали? Калан кимна. Да, така ми каза. Има и двата. Натан поклати глава, сякаш изведнъж замислил се за нещо. И двата, промърмори той. После я стисна за рамото. От пророчествата знам част от онова, през което е минал. Бъди до него. Любовта е твърде ценен дар, за да бъде изгубена. Калан се усмихна. Разбирам. Нека добрите духове дарят с нея и твоето сърце, Натан. Не бих могла да ти благодаря достатъчно за това, че помагаш на Ричард и на мен. Гласът изтихна, не знаех какво да правя. Нещо ме подтикна да тръгна насам. Натан я прегърна. В този момент тя мислеше повече за неговата, отколкото за своята болка. Постъпи правилно. Може би добрите духове са те водили. А сега се връщай при него или ще загубим нашия господар Рал. Калан кимна. Убийствата свършиха. Убийствата те първа предстоят. Натан се извърна и вдигна двата си юмрука към небето. Те пламнаха в яростен пламък, който се стрелна на север. Калан проследи с поглед яркия лъч, затъмнил звездите, който се отправи на северо-исток. Видя Вирна да се изправя с помощта на Лоран. Той избърсваше кръвта от излекуваната й челюст. Какво направи? Попита Калан Натан. Той я изгледа продължително, после на устните му грейна лукава усмивка. Току-що изпратих на Джаганг неприятна изненадка. Дадох на генерал Рейбич сигнал за атака. Атака ли? Над кого? Специалните части на Джаганг. Те унищожиха Ренуолт. Сега се готвят да създадат нови проблеми в новия свят, но не са наясно кой стои зад гърба им. Битката няма да е дълга. Пророчеството казва, че дъхаранците ще се бият толкова ожесточено, колкото са се били винаги, и преди да изтече нощта, ще унищожат врага типично по дъхарански, без капка милост. Вирна вече се изправяше на крака. Калан никога не я бе виждала толкова хрисима. Натан, моля те за прошка. Не ме интересува. Калан го спря с ръка и му прошепна. Натан, моля те, заради самия теб, изслушай я.
Той се вгледа в очите на Калан, после извърна яростния си поглед към Вирна. Слушам. Натан, познавам те отдавна. През целия си живот съм те познавала. Била съм свидетелка на неща, които сигурно не съм разбирала. Мислех, че правиш всичко това заради самия себе си. Моля те, прости ми, задето излях яда си върху теб за нещо, за което аз бях виновна, че приятелите ми се обърнаха срещу мен, срещу нас. Виждам, че съм сбъркала в преценката си за истинските чувства между теб и Клариса. Тя те обожаваше и аз си помислих. Моля те да ми простиш, Натан. Той изсумтя. Доколкото те познавам, Вирна, това сигурно е най-тежкото, което някога ти се е налагало да изречеш. Имаш прошката ми. Благодаря ти, Натан, въздъхна тя. Той се наведе и целуна Калан по бузата. Нека добрите духове бъдат с теб, майко изповедник. Кажи на Ричард, че му връщам титлата. Отново ще се видим някой ден с него. Той я хвана за кръста и я вдигна на стената на кладенеца. Благодаря ти, Натан. Сега разбирам защо Ричард те е харесал. Също и Клариса. Мисля, че тя е видяла истинския Натан. Той се усмихна, но веднага стана сериозен. Щом се върнеш, трябва да дадеш на брата на Ричард онова, което желае, ако искаш да спасиш Ричард. Искаш ли да пътуваш? Попита плъзгата. Стомахът на Калан се преобърна. Да, обратно в Ейдиндрил. Ричард наистина ли е жив? Попита Вирна. Да, отвърна Калан с наново избухнала паника. Болен е, но ще се оправи, щом занеса книгата при него и той я унищожи. Лош, болезнен, махна им Натан и тръгна. Каретата? Да тръгваме. Но, Натан, обади се Уорън, искам да науча за пророчествата. Искам да стана твой ученик. Истинският пророк се ражда, Уорън, а не се учи. Къде отиваш? Провикна се Вирна след него. Не можеш да си тръгнеш. Ти си пророк. Не можеш да бъдеш оставен да се. Искам да кажа, трябва да знаем къде си, в случай, че имаме нужда от теб. Без да се обърне, Натан посочи. Сестрите ти се намират натам, прелате, на северо-исток. Иди при тях и не си създавай главоболия да ме преследваш. Няма да успееш. Сестрите ти са защитени от пътешественика по сънищата. Накарах ги да пренасочат връзката си към мен, докато Ричард бе в света на мъртвите. Ако той оживее, можете да се върнете към него. Довиждане, Вирна, Уорън. Калан притисна стомаха си с умрук. Ако оживее, ако... Побързай! Извика тя на плъзгата. Побързай! Сребърната ръка се вдигна от кладенеца и я повлече към живачната маса.